ти се приспособяваш, днеска един ти харесва, утре си с друг, трети и четвърти. Социалната игра е толкова променлива, че аз въобще не смятам, че такъв тип за други могат да бъдат крайни. Аз както, обичам да казвам, шанса винаги е 50-50. Или да, или се пада, или не. Да. Ако ще шанс да е едно на милион, пак е 50-50. Той си коткаче и си признава с женичка и сега има друга, дето си го кефи и си отива при нея. И Яна го издава. Бървам, бървам, остров надкаст е днес, което правим е обзор на тази седмица, какво случи на Филипините в лагер 1-2-3, Глория, Номерлози и Мимоландия. Аз така ще си викам, Мимо Гарсия Мекефа, повече ме. Мимоландия. На гости, ко-коментатор ни е господа, който не е за първи път тук. Всички вие знаете кой е, къде е бил, какво е правил. Всъщност може би не знаят на Филипините, че си бил и какво си правил и защо всъщност коментираш сега острова. Общо взето на Филипините бях част от екипа. Първо, здравейте, момчета. Здрасти. Здрасти, господа. Много приятно да се видим. Знаете, че за мен е изключително удоволствие. Винаги така се наслаждавам на нещата, които правите, с голям интерес ги следиме. Бях на Филипините като част от екипа, по игрите, разбира се. Беше едно много тежко преживяване. Смея да твърда, че екипа изживя едно реалити, паралелно с участниците. Защото и екипа беше сформиран от млади момчета и момичета с много хъст, много желание. И беше едно предизвикателство и за водещите, и за всички нас, които бяхме там. Но наистина, сега гледайки резултата, всички сме с едно удоволствие. Заслужавало се. Тя и ти се изтормози. Значи те първо те викнаха на пожар, аз тук да кажа, че аз това май присъм го, както и да е. Този, който трябваше да се оправя с игрите, един южноафриканец, там някакъв специалист, той си тръгна. Човек реши, че се прекалява много игри, той е свикнал на 20-30 да прави, те му казаха 100 и нещо и човек. Абе, я тук Южна Африка имам Love Island да правя по-добре. Да. И си замина. И звънят на господа, след няколко ден господа пристига. Цецо ме викна на пожар. Истината е, че буквално тръгнах от днеска за утре. Пристигнах за играта за влизане, която вече наблюдавахме между Монката и другите две момчета. И оттам вече захапахме. Сигурно малко хора ще повярват, че като цяло по игрите бяхме много така компактен, малък тим, да кажем. Ти беше с нас и знаеш за какво става въпрос. Цецо като гейм продусър, освен режисьор, аз като координатор, тестер, ръководител на местните екипи там. Да, и ние с Валерий, и това беше. И вие. И беше много труден. И над 100 човека филипинци, но бариерата беше доста сериозна, езиковата бариера. И... Аз съжалявам, че няма видео ти как се комуникираш с тях, защото това беше. Не викахте ли Попова за преводач? Ами не, те много добре разбираха, когато всичко е наред. Когато има нещо обаче, което не е наред, като ги попиташ защо не е наред, те викат yes boss, yes boss. Спират да разбират си за нещо. Не, страхотни момчета и момичета наистина. И имаше много готини хора измежду тях, много работливи. Искам да кажа, че това, ако беше български екип, със сигурност щеше да бъде много трудно за процес, за ръководене, за всичко. Хората там са приели та работа, те работят не само с нас, работят с цял свят, защото снимат там много формати. Ти знаеш, да се засекохме с няколко. Всички оцеляващи минават от там. Така че... С Швейци засекахме. Да, с Швейци засекахме и някой дойде на края при нас, но вече не си спомня кои започнаха снимки. Така че беше един изключително дълъг процес. С много, много сериозна наистина работа. От сутрин до вечер, много отрано. Ако мога така за 2-3 минути, ще запозная хората с спецификата. Реално Цецо като гейм продусър подготви и ресърча, направи на всичките тези над 100 игри. Поддадохме ги на хората, които са в воркшопа и екипите. Те започват строежа на всички тези игри. Съответно всички тези игри са в
точно определен график и ден. Ние ще пуснем видеа, но сега рано да ги показваме тези неща, защото се виждат много неща. Да, аз си имам снимка, аз трябва да я проверя, ще видим къде ще слъм, защото аз първия ден, като ме закараха в тази работилница и гледам те всичките игри са по ден, по час, коя игра, къде ще. Абсолютно. Аз викам, това е страхотно, нали? Защото никой, аз като участник и той, нали? Ние винаги си мислиме, че игри и някой се смея, зависимост от това кой отива на битка. Ето, тук има доказателство и на самия зрител. В крайна сметка всеки път казват Жокер каква ще е играта, за да може да си прецени човека, кой да прати на битка. И много често самите участници, идвайки на битка за богатите, опитваха да надничат, но имаше специални екипи, които ги пазиха, за да не видят и битката на преизвиканите, която беше готова вече и се сетваше и се довършваше финално. Така че нямаше как да се случва тази смяна в игрите. Отделно самите филипинци нямаха да успеят, защото ако ние им кажем да смениме нещо, те строят игрите по точно определен график и план и беше невъзможно. Но самия процес беше много, много изтощителен и дълъг, защото аз трябваше да ходя сутринта, ставах рано-рано, Цецо ме праше, отивах с филипинците, подготвихме играта, трябваше да я тествам. По някой път, по няколко пъти, даже с Тоджаро сме тествали доста игри, за да видим проблеми, да отстраним всякакви нередности, да видим къде е възможна контузия, да предотвратим, ако е възможно нещо такова. Съответно, след това имахме и тестери филипинци, момче и момиче, които също ти спомена за филипинец, той е страшна нинджа. Страшна нинджа. Той също проверяваше играта. След това аз давах обратна връзка на Цецо, пращах му специални видеа или снимки, той ми казваше, ако трябва да се промени нещо като позиция, чисто телевизионно от камерите, ако е необходимо. След това се връщах на място, където се провеждаха вече игрите в деня. Нали, това са игрите за следващия ден. Да. Връщах се на терен. Ако е необходима някаква намеса, каквато и да е било намеса, контрол в играта, ако се случи нещо и така нататък. И в паузата между двете игри на участниците отивах да гледам друга пък за по-другия ден играта и беше един огромен процес, който завършваше накрая с това, че с Цецо отивахме в воркшопа, където са екипите, които подготвят игрите и там обсъждахме вече детайли и за по-натам в периода на игрите, които се подготвят. Ти ги хвалиш, тия филипинци, аз тук не искам много да ги хваля. Ти викаш, с българи няма се получим. Филипинци, те са много специфичен народ. Аз преди съм работил с филипинци, когато бях в офис, нашия бек офис беше там и беше същото. Така че тук вече мога ги заклема цялата нация, че са по този начин. Те ако им кажеш направи това и това и му го обясниш в детайли, вземи това и го подай на господ. Ще го направи по най-перфектния начин. Okay. Обаче, ако го ставиш сам, вземи това го дай на някой, не мога обясниш как точно да го направи, ще измисли някакъв брутално малумния начин, който няма никаква логика и няма да работи. Те трябва много специално да ги следиш и да им обясняваш какво точно да правят и са много бавни и бъркат много неща. Що тия игри, дето ние ги гледахме за следващия ден, плана беше да са за по-следващия ден да ги гледаме, така че да мога ги направим по-хубави или да променим някакви неща и това, когато го правиш следващия, вече нямаш как да стане. Нямаш кога да се построи, да се доуправи. Аз ако мога така да го кажа, аз съм абсолютно съгласен с това, което казваш. Филипинците са хора, които имат изключителен капацитет да работят, но така да кажем, без да ги обиждам, мисловната дейност. Много ситуации имахме, много такива нелепи неща, които в крайна сметка и това е нашата работа, да ги забележим и да им кажем, че трябва да се поправят, но те са свикнали да работят и в съвсем различен цикъл, защото знаете много добре, вие двамата специално, че чуждите формати, те за такъв период, те снимат примерно 20-30 игри. Да, т.е. това е страгнали в африканец. И дни, епизоди, всичко има много по-малко. Да, и много по-малко. Да, периода е много по-малък, игрите са много по-малки. Те свикнали на много по-различен цикъл на работа и ние като отидохме там и като им казахме какво трябва да се случи, буквално те, това ако се случи, ако даже Марк беше казал на Цецо, Марк е другия южноафрикански гейм продусър, беше казал това, ако се случи, направо сте велики. Така че процесът е много дълъг и правеха много грешки, безспорно, но пък и нашата работа беше точно това, да забелязваме тези грешки и да ги коригираме и отстраняваме. До сега сте се справили супер за мен, е?
Да. Като изключим канчето от играта там за оцеляване. Друга грешка не съм видял. Тук сега отивам на... Вие го коментирахте. Това го минахме, въобще даже ми занимаваш това канчо, че да дам право така. Що отстава виновен? Аз си го бура за мова. Да, и тук на тая игра, дето направихме за тримата стари мощни играчи. Ами това беше... Наистина, той Симеон в един от синхроните каза, това е може би една от най-тежките игри, които направихме. В интерес на истината, не знам дали се обсъди някъде при вас или във форумите, защото ние четеме всички форуми, интересуваме се от мнението на хората като цяло. Не знам дали се обсъди, че участниците, особено Симеони и Очколовски, втората им битка, имаха право да си използват мачетото и да си режат въжетата на тежести. Да, той Мони тук го каза. Да, надявам се, че не са пуснали вече серията с Мони и хората да го да. гледали. И това, те обаче го играха на мускули. Те щеха да, направо да умрат. Те не са щяхте по-ново време, аз мисля, че се даваха. И за двамата имах съмнение по-ново време, че се дават. Да, ние, аз ти и Валери бяхме буквално през цялото време по трасето и ходихме притеснени. Аз си спомням погледа ти по едно време, просто вече бяхме, викаме край това, тези машини, щом са в това състояние. Те на 2 часа и нещо го преха това. Да, час и 50 минути мисля, че беше като цяло играта им. Ага, добре, нещо аз мисля, че на 2, но както и да е. Може, може и аз да бъркам, но беше много, много тежко предизвикателство. Но нека да започнем, ако искате, първо с играта за влизане, която беше между тримата. Тя беше първата. Дето да. Им сложихме всичките елементи. Всичко имаше. Тук да се похваля. Сава беше моя идея. И добре, че беше Валерий да го прокара до другия край на това, за да се покаже, че може да миеш от Цецо. Аз му казвам на Цецо, като гледнер, да, сложи ми нещо грубо сила, защото отначало трябваше само да го теглят или нещо такова. Пък викам, сега ние имаме оцеляване, имаме точност, имаме копание, имаме всичко, имаме пъзъл. Нали, тай груба сила, имаме две звяра. Викам, дай да го носи то, Сал. Той вика, добре, откъде да го носи? Аз първо викам, дай по плажа. Той вика, не става, не мога да сложим камерите, нали, така да се вижда. Викам, добре, ми може да мият между кулите. Той вика, провери дали мина. Аз го дигам то сал, за мога да дърпа. Вика, Валерка. Беше сух. Той беше сух. Вика, Валерка, тук е. Минава си сал, прекарахме го и гледа колко яко стана. Между сух и мокър сал беше огромна разликата. То Симеон така го носише, че зрителът си кая, бе, глупости. Ама ако се загледат в кадрите, в които Йочковски и Миро дърпаха, ще видят да, бе. Жестоката им. Няма съмнение колко тежко беше там. Даже ще издам нещо бекстейджа. След играта Здравко от Big Brother, нали беше там Здравко Василев? Да. Като чу коментарите... Той е по-право там. Ами беше в организацията. Добре. Като чу коментарите... Спеше ми на леглото. Като чу коментарите и си вика... Кая стои кусор килограма, абсурд. И аз го гледам как след играта отива към сала, оглежда се, тръгва да дига, но не мога го отклепи. Връжда се към мен, викам, тежък ли той, човек? Това е верно, е толкова тежко. Той са нота, затова го пробва. Той да. На него му звучи, толкова го гледаш дървения, не ти звучи, че е много силно, ама като тръгнеш да го дърпаш, много тежко. Не, то, освен че е много тежко, това, което аз многократно вече много пъти съм казвал, е, че тази влага и тези условия там направо смачкваха участниците. Ние самите екипа, ходиш 50-100 метра и се изморяваш, целия стаж във вода. Тая 95% влажност на въздуха, все едно си в руска баня, правиш 20-30 метра и си тотал щета. И реално една такава лека игра там се сравнява с много тежка игра, ако изиграеш тук в България, като умора. Така че и много силни и други участниците. Първа, които предстои в епизодите, ще се види колко се уморяват във всеки един елемент. И това е много важен, много важен да се отбележи, защото хората подценяват атмосферните условия. Това няма как. Той през телевизор не мога го фанеш. То дори да. Като прати цветовете, то не се вижда дори колко пече това слънце и всичко. Но това, който бил на Филипините, ще го усетим. Това. Надали съм много зрители. Да. Аз предлагам като цяло да скипнем това, защото с Симеон цял епизод имаме за битката и да ни повтаряме 2 едни и същи подкаста. Абсолютно. А ако искате направо да минем на... Че влизат Миро и... Ама да я обясним и тримата коиста. Значи Мони сме си го обяснили цял подкаст си има кой, и ти си го знаеш, той си разказа, той си оцелява, той си прави всичко, изключително машина е на всичко и просто нямаше ден. Миро и Очколовски.
който Миро го помня и Очколовски не го помня. Миро го помниш, кое да. Го помниш, Миро? Миро го помня, защото имаш китайска физиономия в един от сървайверите. По този начин го помня, какво правиш там, не помня. Миро беше номер 2. Много да. Млад и малък, той когато беше в Сървайвер, влезе като резерва. Не знам дали знаеш. Така ли беше? Да. Еми не помня вече. И направи много хубава игра, между другото, загуби в една битка срещу Георги Дренски, не знам дали го помните. Помня го Дренски много добре. Нещо се дърпаха на земята с някакви неща, някакви въжета. Ето Дренски ги чакаше на острова на Учелника и да, ги елиминираше да. Един по един всички там. Миро отпадна от него, изкара около 40 дена от 50 дни дневния цикъл в Сървайвер тогава и Миро е много опасен участник за мен като цяло. Да, той вече, вече изплува и към богатите, така че ще бъде един от опасните играчи. Наистина, абсолютно. Има потенциал. Всичко е възможно при него. За последните 17 години, колко са станали, 16-17 години, Миро е станал милионер, той е изобретил, нали? Не само, той е собственика това школа, не знам дали знаеш кола. Значи това е нещо, което в училището сега, в училищата, всичките за го сложат, той е като електронен дневник, там родителите могат да имат фидбек с учители, всякакви такива неща. Абе, общо взето платформа, която всички училища ползват. Това е на Миро, нали, предполагам и на други хора. Та станал е милионер, иска да докаже, да разчупи мита, че бизнесмените са тарикати, парите с него не са край на цяло средство и влиза един вид да играе герой. Някъде четох по форумите, че като е влизал в Survivor, визитката му е била, искам да стана милионер, за да помагам на хората. Добре. А сега е милионер, може би сега, ние не му знаем банковата сметка, нали, като цяло, но е постигнал с тази своя амбиция, цел, мечта и цел и има възможността да и помага на племето на Мимо Гарсия, така че е изпълнил и двете неща. Да, друго за него, което мога да кажа, това той ми го вметна там преди да почне цялата игра, не вметна, директно си ми каза, той е подготвил, се подготвил по всички параграфи. Първо на Елси е човек за оцеляване, където да го учи как се седи в такава среда. Аз сега до година ще се пускам между другото. Чакаме, трябва да ми кажете... Имаш покана специална. Да ме подготвиш ли? То за подготовката, аз и да те подготвя, аз мисля, че ти имаш най-важната подготовка. Острова не е реалити за игри, а е за стратегия. Да, ама за оцеляването трябва да ми кажете къде да се подготвим. Това е това към. Може да направим, няма проблем. И при Симеон, и при... Да. Има, ще направим подготовка, това е със сигурност, но със сигурност този формат, водещото според мен е стратегията. Стратегията, и, да, но правилният начин да си изиграеш стратегията е да се възползваш от всичките възможности, да научиш всичко преди това, за да може стратегията там да ти е лека. Така е. Тоест, отваряш, ако не си отворил вече, такова подготовка за оцеляване. Мони с Мони нещо правите ли заедно? Той Мони нещо по да. Вече са станали много близки. Много близки станахме, да. Правиме, Мони е една енциклопедия от знания Мони, за оцеляване. Да, той прави неща, възели, подслони, работи. Аз затова смятам, че и лично вътрешно тъгувах, нали? Въпреки, че бях част от екипа и не сме манипулирали. Той Тоджаров самия знае, че ние ако искахме, можеше да махне. Ние знаем, че Симеон не е добър на пъзли. Като цяло това му е хилесовата пета. Могахме да махнем първата част финала пъзела или да го подготвим. Но то се вижда по този начин, че е честно. Да. И Мони е много голяма енциклопедия от знания от всякакви неща и със сигурност може да даде много подготовка и много съвети на хората като цяло. Той просто е... Това му е в природата. Да, ще казвайте, тренира... защото в крайна сметка ще трябва Тоджаров да му подготвя. Да, не, аз ако съм от екипа, не му те подготвя, то става конфликт на интереси. Ами той е господа, и той от екипа... Ема Мони не. Мони не, значи при Мони ще се подготвя, какво Да. Да. Добре. Ще се радваме да се видим, със сигурност. Това ще е много смешно, аз много ще наслаждавам да го гледам как мистерствата. Идвам! И го турбозата. Само че, това което чух, пак ще си го кажа. Екипа не обича стари лица и ги изпитва да са с по една гривна там. Бе, няма проблема. Е за този сезон, и с една гривна влизам. Не знам за другия сезон каква е идеята. Тук самите процеси. Честно, нямам проблеми с една гривна вляха. Харесвам ми така.
хендикапа. Да, но ето виж тук пак това ти е да кажеш за подготовка, защото ето мирове стратегии и всичко, но то ако нямаш цялата та и физическа и за оцеляване и всичко, то за нямаше да казвам. Е толкова, да, да. Аз твоите думи ги потвърждавам, да. Нямаше да е толкова добър в лагерата, Майя и Бистра да го искат, да, да направят цялата схемата, той да влезе. Да, да, ако с беше е един рахитен човек само с мозък, по-щеше да му е трудно. Твоите знания и умения там са ти валутата, каквото тук са ти парите, там е това. Ами, той, освен че е много добър в мисловния процес, според мен е и много, то се видя на играта, за която беше със Сулова на рибите. Нали? В тази игра видяхме неговия хъс и неговата желанието му да играе играта на Макс. Раздаваше се, търсеше, фащаше. Той само той се раздаваше, те другите две момичета се разхождаха. Е, Майя му помагаше. Мисля, че... Ако имаше и други момчета в тази игра... Яна помагаш по едно време. Мисля, не, че... Яна опитваше да краде. Аз ти го казвам на живо, Яна му помагаш, тя не знаеш какво прави. Малко момчета щеха да му дадат отпор в тази игра. Наистина много се раздаде. Че искаше да спечели тази игра. Така че да не издаваме за напред как се развива играта и за него Немало и за всички останали. Това е абсолютно. Той е изобретателен, бе. Свали си веднага това нещо, започва да го използва кепче. Дори не му отне време. Просто Майя не може да си свали нещо. Може да си свали полата. Кво? Ще кара по бански. Виж, Яна си я свали по ново, нищо не направи, си я свали пак. Тя гъщета майлиш, не помня какво имаш. Всеки имаше нещо, ето мога да си свали и да не е гол. Да, така си. Той просто се сети и той го използва. Тук да вметна едно нещо само. Майя, тя се бореше за Миро. Нейната беше тактиката да изплува Миро като богат. А Ник Ников тук каза, че има един герой, тя или той, аз мисля, че е тя. Да, Ник Ников каза тук, че има един герой, който ще видим, тя или той, който на синхрон беше толкова не нагъл ми така спокоен да каже, аз имам една гривна, обаче защо не ми трябват повече гривни, като всички работят за мене. Почвам да си мисля, че този герой е Майя, ама само предполагам, не знам, ще видим. Игра... Нейната тактика предполага точно, че не трябва толкова да забогатява, а да плете конците и за сега се справя много добре. До тук това ще кажа. Аз всъщност не знам напред какво става. Аз мога да кажа едно нещо, без да издавам нищо. То е следното. Играта е в толкова ранен етап. Толкова неща ще се случват. Непредсказуемо. Те първа са влезли, първа седмица опипват. Те ще влязат всичките толкова жестоко в играта и ще бъде толкова интересно. Ще издам едно нещо, което Цецо ми поддаде да ви предам. Те дори зрителите още не са видяли четвъртата локация за игри. Имаме локация, още един остров дълбоко в джунглата, мисля, че си бил на него. Сетих се, да. Бях този дет ни заряза лодката и ни изпохабаха булки. Точно този остров. Брутално красив остров с брутални игри ще има на тази локация. Така че те първа играта ще става все по-интересна и все повече неща ще супер, се случват. Супер, супер. Добре, нямаме търпение да видим тази локация. Само да си довърша, между Майя и Бистра. Бистра за мен пък подхожда много глупаво. Ако искате, можем да обсъдим това. Да. Предвид, че горе-долу, той Ники Ников го беше казал, не знам участниците до каква степен знаеха какъв е втория етап, обаче си личи, че някой знаят, без да са гледали острова. Тоест подсказано е, че после почват зверски елиминации, колкото и гривни да имаш, ги залагаш всичките. Това Ники Никол го каза тук. Не мисля, че е подсказано. Те може би, аз не съм сигурен в чуждестранния. Не, там не работи така. Тук просто казано е, че втория етап е all-in. All-in, което показва Бистра колко глупаво играе. В смисъл, не трябва да искаш толкова на всяка цена, в смисъл, тя минали са 2 цикъла и вече има 11 гривни, да ги взимаш толкова рано, като после може само един да ти ги вземи само за една игра. Да. Това те прави Мишена. Бруталната Мишена не е прави. Не мога да ти отговоря. Не дей отговаря нищо, аз си разсъждавам сега на каквото следва. Аз ако бях в този сезон и вече това го знам, щом го знаят всички, Бистра ми е номер едно да я атакувам след това. За какво да се бия срещу някой с 3 гривни, като мога да взема наведнъж 20 гривни? Не знаеш. Не знам как... На това, което казваш в момента... Това, което изричаш е абсолютно обективно и звучи така.
Да. Но защото си гледал до тук и не знаеш какво ще се случи нататък. Да, и ясно. Ама тя също. Ясно. Бистра същото го мисли, защото тя също го каза в синхрон. Аз знам, че това, което правя, не е оптималното, обаче аз съм така, аз съм спортист, аз искам да играя. Искам да кажа... Има информацията, която той има. Така че ти забрави какво си гледал и какво знаеш за напред и какви са правилата. Ние тук говорим за това, което това ние виждаме от телевизор. Аз също не знам какви са на втора фаза. Аз не бях там тогава, не съм сигурен какви са. Това знам аз Оуин. Което знаят участите, което знае то от телевизията. И ние го виждаме, че това е лошо за момент. За сега всички участници на този ден вече Бистра им е най-апетитния залък, когато дойдат Оуините. Това искам да кажа. Може после да се появят още един-двама такива, дето ще имат по 10-15 гривни, но Бистра на мен вече ми е апетитната да се бие срещу нея, както и да дойдат правилата. Това искам да кажа. Това за нея е глупав ход. Тя да иска на всяка цена, всяка следваща битка да я спечелва. Трябва малко сега да даде заден. Има и нещо друго. Не смяташ ли, че пък излизайки толкова често на игри, ставаш по-опитен. Ставаш първо, натрупваш, натрупваш опита. Много по-освободен си, излизайки на арената, защото знаете, то адреналин като удари, ако си за първи път на арената и ако си за 20-ти път. Първото. Второто нещо, психически ти вече си подсказала на, или подсказал на останалите участници, че си много труден за преодоляване. И тук вече не играят и останалите освободено и спокойно, защото имат някакъв респект и страх. Така че аз не мисля, че появявайки се в много игри е минус. В поредни в началото е. За мен тръгва да става минус, защото то когато печелиш много, почваш да дразниш другите, дори само защото печелиш. Те вече се дразнат повечето, то се вижда. Така че за мен е лично дано да даде заден сега. Ако продължи с тази агресия, за мен е Бистра е пътник и то много преди Майя. Макар че Майя има само една гривна. Ема Майя пак без Бистра, не знам, но ако останеш, от тя сега доста мощен коалиция. Тя има време Майя да си направи други войници. Тя в момента има двама тежки войници, Миро и Учковски, което явно направих четвърка с тях. Та е, сега мога да обсъдим и Учковски, който ти не помниш. Изобщо не го помня. Гледал го и на снимки от вашия сървайвер, не мога да сета. А то сървайвер съм го гледал два пъти. Аз и тебе не то помних. Еми да, защото ние... Учковски с Занев. Да, беше в моето племе. Ние бяхме заедно. Жълтите е таяк. Най-силното племе. Аз, мен ми се е запечатал от сървайвер. Той от една битка, където въртяхте ние големи топчета в една калф. Да. Аз тази битка пропуснах най-големи късмет. Там ми е запечатан неговия образ, че не знам, не си го спомням като детайли, кой е победил, какво е станало, но си го спомням в тая игра, че нещо много сериозно изпъкнали и не си спомням като цяло. Тая игра изпотрепа половината участници, тя беше за едни такива малки сандвичета от Франзела на бисквитки. Помня. Той направи там бодичек на един от другите, но буквално като в хокея го залепиш, чупиха оградата. Възможно от това да ми се... Съсипаха се. Да, Ючковски то участваше там, тогава изгледаше по същия начин просто с черна коса, огромен звяр. Мускули и всичко, много гладен през цялото време, като си 120 кг мускули нормалното. Та, той беше в американската армия, защото това тук май не се спомня. Той беше рейнджер в американската армия, после стана командир, после явно майор е станал, тук съм го изпуснал между годините. Mm-hmm. Беше ходил на войни там в Афганистан, в Ирак, всичко беше предвождал и не само да ходи да стреля, той си водеше батальони и такива неща, той си беше командир там. Включително сериозна машина, а между другото той е и бразилско джиу-джитсу от черен клан. Да, то се вижда и печелеше там турнирите на американската армия. Сега не знам колко е спечелил, но беше печелил някакви още при 15 години. Не знам в тия 15 години какво друго е направил. Точно така. Буквално страшен звяр. И явно вече е станал и голям... как да кажа? Бе да, командир ще го кажа. Защото едно време в Survivor той пак беше водил разни отряди, но той не се опитваше да се налага. Там Занев, като си взе нещата при нас, си ги движеше, никой не се е пробвал да го бутна от тази роля. Той си беше лидера, Ючковски нямаше проблем с това. Нищо, че той не беше към неговите хора. А сега в момента идва и отначало в трите лагера отива в първи лагер, каза аз съм шеф или не. Ти в втори лагер също, ти в трети лагер също. Мене пък ми се струва, че сега може и да бъркам, но това, което видях в последните епизоди, които излъчихме от както влязоха те, ми се струва, че Миро е Занев. И то отново го следва до него.
Така ми изглежда. В смисъл, те направиха много силна спойка двамата, без да се познават. Даже Миро каза в епизода, мисля, че вчера, че не е познавал Ючковски в детайли и сега като са попаднали в едно племе, така са си станали по-близки и се... Защото са за една съдба. Първи братя по съдба и освен това, докато си строят, имат време да си говорят и за Сървайвър, кой как е бил и това ги е изпутил. Според мен така се случва. Като цяло Ючковски, въпреки че е лидер и водач, от двамата Миро е по-социалния. Нали? О, това със сигурност Миро е по-социалния. И това дава предпоставките той да е лидера и водещия, а Ючковски да е до него и да са един цял екип. Смисъл, по-скоро нещата, идеите и всичко идват от Миро. Mm. Така ми изглежда поне. Защото ние с тебе не сме били на... Ние всичкото това, което го гледаме... Ай, ти си бил повече... Да, аз минах покрай тях, ама тия нещата не се случват пред мен. Но аз не съм ги гледал и сега ми е супер интересно, като гледам взаимоотношенията им в лагерите, защото ние не сме били там. Аз мисля, че Миро стратегиите са мировски. Той не е Занев. Той не вой там. Майя е Занев в тази коалиция. Майя движи всичко, макар че тя е тотално различен персонаж за лидерство на от Занев. А Миро всичкото, което го мисля, е само за Миро. Начина по който Миро да ходи напред. Не Миро и Ючковски, не Миро и коалицията, а Миро. Поне до този момент, защото от начало Пред мен така ще си остане. Може да си остане. Със сигурност е по-социално адекватен, защото то си пролича и по гласуването дали да останат. Всички си личи, че малко не искат, не всички, не. Не го искат много Ючковски, не знам вътрешно какво ги дразни. Ючковски беше наполовина. Това да, наполовина. Да, Миро си го искат, другия него не го искат. Не знам що. В смисъл, може би, защото е казал, аз не виждам много да ги командори. Това не го виждам. Само го заяви. Да. Той със самия си вид ти вдъхва малко така респект и може би е на подсъзнателна основа, защото Миро много бързо се асоциира. Той става един между нас. Но. Става като мене, като тебе, като всеки, докато Ючковски, като застане около тебе, такъв си един огромен човек. Казано притеснен. Огромен човек е този. Той човек, кой е до мене. Нали, това също влияе. Да, и Миро е по-разговорлив, Миро е усмихнат, много социален, той гледа с всички, си говори всичко, и като тьочката, тия неща не го бъркат много. Той си имаше един синхрон, каза, аз тия хора в реалния живот няма шанс изобщо, дори да си общувам. Това за тия, по-скоро мисля, че има преди мъжете в Мимоландия, не толкова жените. Макар че и някои от жените, горе-долу мимо групичката, са тия, ето Йочката в реалния живот няма си общува с тях, но тук един вид съм принуден. Но дори принуден, аз не мисля, че той много си общува с тях. Прави ми впечатление, че и другите мъже от другите лагери така са леко обезпокоени. Киборгите Не се активизират и така. Ти постави се на тяхно място, значи ти идваш си в една игра, вече знаеш какво е силен, ти се чувстваш силен и задъщи. Единият киборг вече е активизиран. Да. Добре, що не го поискаха, като дойде и ги пита, що не му казаха, ела остани при нас, а веднага го отпратиха на другаде. Значи по-добре играй с този киборг, който те притеснява. Ема той как ще ти помогне, тук нямаш отборни игри. Е, нямаш, ама пак има социално, презумцията, да. Е, че си ставаш социално по... ставаш приятел с него. По-така, по-приятелски. Много хубаво, те не го искат в играта. Тях имаме проблем за края. Да. Не за в момент. Те не го искат в играта и даже още по-гално взимаме го при нас да го изгоним. Ние ще изглеждаме ужасните злодеи. А, това не е яко. А да не говорим, че той човек, ти така като го гледаш колко ще яде на ден. И той ще яде от твоята храна. Така е. Кой ще го иска? Нормално да го иска. Това е гати бидус. Аз много се радвам, искам да чуя вашето мнение, че продължиме пак за тях и за това. Какво мислите за Голов? Аз, мене ми е много интересен този образ. Добър е, добър образ е. Читално много сега, гледайки реалитито, защото пак казвам, съм го засичал само на игрите, гледайки реалитито и ситуациите, които прави. Вчера мисля, че в епизода имаше една реплика, сега ако падна от някоя жена, ще бъда 15 минути депресиран. В смисъл, много образ, реалити образ е за мен. Да, бе, добър е, добър е. Той преизвиква и много... Той е интелигентен, умее се базика и със себе си, което му дава още една дълбочина. Точно това с 15 минути, защото те в самия лагер се базикат с него. Той си го казваше, че нали, той не може да губи от жени. Те го базикат за тия неща. И той по едно време почва само се базика с него, което всъщност беше и 15 минути. Иначе е тарикат. Да, и от време фърля някакви такива, някой Виктор, мисля, че Мито беше казал нещо, той
а, ти каза нещо, бре, ти си по-умен, отколкото изглеждаш, нали, някакви да, закачки, закачки, които не цепи басма като цяло. Не, те, а те там, те мъжу, те не могат ги вкарат в епизода, ама те в лагера едно имаха едни такива обсъждания за разни тия по-дълбоките им принуждаи против комунизма и той от тия дете за комунизма и те са такива неща спорят с него, което много е забавно, наистина много са им забавни. За мен, за мен Гогов е тежък тарикат, обаче единствено факта, че Дзами и другия Влади са там, всъщност правят така, че Гогов да не си разгърни владенията, смисъл чувството да владее. Той ще да бъде брутален тартур, ако ги нямаше Дзами и Влади. Просто е снишен заради тях. Те са една идея по-агресивни. Много интересно развитие търпи играта като цяло във всички направления и напред. Да, така е. То няма как с тия правила. Няма как да не претърпи развитието. Ти им даваш всичко да правят. Ти им даваш едни хора да правят всичко. Те ще правят всичко и става интересно. Аз доскоро смятах, бях категоричен, че любимото ми реалити за стратегия и за всичко е Survivor. И то до голяма степен е така. Обаче тук, виждайки острова, тук е още по-необятно. Тук още повече мога да влежи в тотално различни направления и схеми и работи. Защото наистина, а и тук имаш животи в крайна сметка. Survivor просто те отпращат на един съвет, а тук можеш да сбъркаш, имам предвид. Мога да направиш грешка, да изгубиш гривни, после да промениш начина си на игра, да поправиш нещата. Така че е много, много интересно за напред. Става все по-интересно. Да, и мен много ме кефи като апгрейд на Survivor. Не, то не е точно Survivor, ама сякаш, нали, то се личи, че е взето от Survivor и е надградена концепцията, е доизмислена по-различно. Мен също, не мога да кажа дали ми кефи повече от Survivor, ма да речем, че е на Кантар. Абсолютно, да. То аз, доколкото знам, сега да не кажа някоя глупост. Ти си човека, който доста повече ги следи. Аз, доколкото знам, формата е създаден от човека, който е създал Big Brother, точно с целта да бъде конкурентно предаване на Survivor. Не знам дали го знаете. Не знам. Не. Може да се провери. Даже в надписите си пише кой е. Холандци бяха. Доколкото знам е това. Може и да бъркам, ще го проверим. Ма това нашето е много по-яко от оригинал. То от оригиналото ти си го гледал. То е... То търпи... То е много, не знам кажа, че е много зле, но начинът по който е там с 100 човека в 14 серии, дето трябва да ги изпъдат и много, не е хубаво оригиналното. Нашето е далеч по-изпипано и с повече идея и такива неща. Еми, супер. Така супер. Че това е първият формат, който ние сме надградили в България. А, всъщност игри на волята първия. Може да се сброи. Не, бе, ние надграждаваме всичко. В смисъл, картицата също не изглежда така, както трябва. Нашата пак се получи. Така, добре. Не е първия наша, да, да. Се върна беше по-хубаво от оригинал. Ние сме принудени да надграждаме, за да може да изпълним. Да избием от към спонсори, от към пари. Смисъл, не може с 10 епизода да ти се води успешно предаването в България. Колкото и гледания да има. Българския зрител е много капризен и много иска апгрейд. Много иска... Според мен е от нашия откъде идва Господ. Наистина идва от простите сметки, че 10 епизода в Щатите се избиват и може да се води успешно реалити. При нас трябва да станат 40 епизода, за да може и рекламодатели и всичко. Ние сме много малко като народ, като зрители. Yeah. Това е оттам и да ние се борим за максимума 1 милион зрители, а при в Щатите 1 милион зрители се води. То не е само и бюджетът за реклами, едни са да, на българските фирми, да, други са на американските. Да, бюджетът за реклами са в пъти по-малко и оттам идва, че ние винаги трябва. Аз преди за първи път, като го видях това, Survivor в един епизод гоня човек, ние трябва цяла седмица да мине да изгоним човек. И аз викам, бати разликата, ама тя е оправдана. Да може да има много рекламодатели, много епизоди и така нататък. Оттам идва най-вече. Иначе оттам после идва и капризността. Ние като вече сме свикнали на това, искаме това. Ще почне да ни става странно верно да гонят всеки ден някой. Да. Като епизод. Вече ние не можем, научени сме по този начин. То не мога ти захапа. Да. Ами, какво да кажа, играта наистина, сигурно за четвърти път се повтарям, но играта наистина става все по-интересна и все по-интересна. Тя до тук е много интересна. С всеки изминал цикъл. Mm-hmm. Това, което аз като, защото аз съм и от двете страни. Участниците ме виждат като човек от екипа, екипа ме вижда като участник, защото съм участвал.
и успявам да акумулирам от всякъде информация. Аз това, което съм много щастлив е, че в момента всички участници, независимо как е свършила играта, тя те първа предстои да се разгърне, всички участници имат удовлетворение и имаме добра комуникация. За мен това също е много важно и значимо, защото са така с привкус, че играта е била честна и се е случило това, което трябва да се случи. Аз ако мога да кажа малко, той и Тоджарката беше в тези ситуации, пък и занапред, ако мога да кажа малко така информация от бекстейджа, специално за още малко за игрите, ние в един етап от играта, дори подготвяйки игрите, примерно викахме участник Златунгрив или какъвто и да било, който наблюдава игрите. Пред него заравяхме нещата, пред него се случваха нещата, снимахме го цялото това във видео, точно ли е, правилно ли е, имаше някакви претенции. След игра винаги участниците при нас абсолютно в целия цикъл можеше да си проверят неща, дали това е така, дали това не е така, дали нещо, което примерно не са открили или нещо се е случило в играта. И сега има един превкус между участниците и те го усещаха и това нещо там. Е, разбира се, винаги има някакви съмнения. Безспорно, всеки се съмнява във всичко, в крайна сметка. Но като цяло участниците се наслаждаха на този процес и виждайки, че играта е честна към тях, те даваха още повече и още повече, ставаше много по-интересно. Да, ама то, виж, първо, че ти от максимум си доказал, че залагаш на честността, ама като махнеш това, то има един елемент, който е очевиден. Те си теглят жребия, на коя трасе да са. Това беше топ. Как да нагласиш? Как да нагласиш трасето, като после ще изкара клечката друг? Така че няма никакъв проблем. Според мен никой не се съмнява в това. И примерно... В колелото се съмняват. В колелото? Защото то оцели Майя, оцели Бистра, които са много главни герои. Майя има само една гривна, шанса да оцели е изключително минимален. Те там някой го смяташе и всичко от към проценти. Сега, като човек, който разбира математика, защото аз разбирам много математика и съм работил в такова за залагане. Пак. И всичко. Но... Да, от покера. Процентите, знаеш, кога влизат в сила. Теория на големите чета, виждам математика. Ти не си бил в такъв университет. Ама да, процентите започнат да играят, когато се натрупат много-много въртки. Ако станат 100 000 въртки на това колело, тогава тия проценти винаги ще излизат. В тези 1, 2, 3, 4, не знам колко въртки има общо колелото, 20, всичко е в теорията на хаоса. Всичко е в теорията на хаоса. Аз не съм отговарял и не съм имал никаква функция с колелото, но виждайки, защото бяхме и с тебе на терен, за мен е пак съдник с участниците. То колелото беше на 20-30 метра от лагерите им през цялото време. Не, 20-30, 200-300 е по-скоро, ама да, и близко. Да, да е в гората. Те не могат минават от там, дето е точно каза към колелото. Да, към 200 метра е да минат по пътя, ако тръгват да минават към колелото. За мен колелото е последния фактор, който мисля, че може да е манипулиран, честно казано. Аз съм твърдо убеден, че няма никаква манипулация в него. Просто не си го обяснявам как би било, как може да се случи това нещо, да го правиш там, то трябва в тази джунгла някакви, не знам как смятат, че се манипулира. Чакай, седки с понеже рулетките били манипулирани с магнит, което се знаело. Са, и тук кажа, повечето рулетки не са манипулирани, те просто математически са така направени заради нулата, понякога двете нули по-наглите казина, че рулетката винаги казиното е напред. То ти плаща едно към 32 или колко числа бяха там. Обаче има 33 заради нулата и така като се натрупат тия големи числа, да говорих преди малко, защото едно казино, една рулетка се върти милиони пъти. И казиното винаги излиза на плюс. Затова тя е зелена, а другите ти дават само 50%. Тя ти дава третия цвят, който пак е някакъв малък процент, който казиното печели. Та да, има някой, обаче. Да, чакай, има някои казина, които го нагласят, там се наглася с магнит. Под всяко число има магнит и ти в зависимост от това, което искаш да се падне, активизираш магнит, общо отива на там. Това е начин да се нагласи рулетка, това колело няма желязо. Добре. Неговото е дървено, това е сочи. Веднага. И друго за колелото, пак ти кажа, защото ти тогава не беше дошъл още. Тогава ние бяхме на инфлуенсър кампанията, когато това колело се слагаше на този кръг.
То първо, то не беше закопано, би се търчеше, но отколко не се виждаш. То беше много разпадащо се. Числата бяха някакви лепенки, които почнаха да се отлепят и те се чудеха как толкова бързо да намерят такива числа, които те са мисля, че са от дърво направени. Не знам какво се направи. Да става. В смисъл, такива проблеми имаше това колело, такива бейсик проблеми от дървените му, че направо не мога да си представя как ще направят някаква свръхсистема, дето да се активизират някакви магнити, някакви такива неща. Па аз съм в апарата, аз ще да видя, ако някой цъка някакви бетони. А как ще докажеш, че под дървената стрелка няма желязо вътре? Нали викаш, че е от дърво? Да, ама тя виж, то път тогава трябва много силен магнит и тогава то ще го захапа и то, колелото ще спре. То ще е като рязка спирачка. Аз добре, не се съмнявам в това. Ще кажа два мои довода. Да. Първият ми довод е, че ще агитирам хората да имат търпение, защото напред в играта ще се падат номера, които никой продуцент не би избрал. Би избрал в определения момент, спрямо ситуациите, които ще се случват. И второто нещо, което вече мина, ситуацията с Киро, когато той обяви война на лагер 1. Ако манипулираха колелото, най-добрият вариант, чисто концепция, би било да се падне някой от лагера на Киро и да има отмъщение и развитие в тая обявена война между него и между лагер 1, мисля, че бяха. Нали, той се закани там, ще падат глави, раути и изведнъж колелото се падна в лагер мимо Гарсия. Ако се търсеше манипулацията, най-добре беше там да се падне, за да има развитие на този конфликт, който се случи между тях. В крайна сметка, ако се замислите, нали, чисто по-дълбоко тогава ситуация. Аз и друго се сетих. Понякога това колело, точно не понякога, веднъж се сеща, мой повече пъти е ставал, то спираше на тия сектори, дето не са отворени. Тия там 95 нагоре. Да. И тогава го въртяха пак. Давайте го преснимат и това го изрязват. Това е ясно. Нали, толкова нагласено ти няма да го пуснеш, отиде в този сектор. Ми ще си спре на който номер искаш. Аз и друго се сещам. Макар че според мен вие сте се втилили в някакви коментари, деца от по един-двама човека, които просто не ги кефи, кой се е паднал. Ама ето го най-бруталният довод за мене. Като продуцент, ако мислиш, ако на тебе основна цел ти е със старта на реалитито да покажеш, че ти си честен, ма много основна цел, която си личи, абсурд още в старта ти да сложиш трима последователни и то единия да е с една гривна, които да са паднат. Тоест ти сам се дискретираш. Ако ти си хитрец, и гледаш да манипулираш, да лъжеш, ти ще се отдалечиш максимално от това да си подозрителен. Максимално. Няма да набиш всичките които най-нереални са падат, те да ти са падат, за да можеш да привлечеш погледите към себе си. Тоест, точно това показва всъщност, че е честно. За съжаление са пада точно това. Да, стига толкова с това колело и с общи неща. Трябва да правим обзор, минаха 45 минути, почти нищо не сме минали, освен първите игри. Да, надявам се, че ще вземе интересни. Аз, за съжаление, още нещо ще кажа. Когато правих Cringe Challenge, малко хора го знаят, но няма значение, моето реалити, аз реших да го направя максимално честно с зарове. И винаги ги записвах заровите в един кадър, за да не си личи, че има монтаж. Ами те много малко хора гледаха заровите и ме обвиняха постоянно, че съм го нагласил. За съжаление, винаги се паваше българ от самото начало до края да ходи на елиминации. Заровите винаги... Ако трябваше го манипулирам, за да не се пада българ, и българ махаше всички, защото всички гласуват за него. Най-скучно, възможно най-скучният сценарий се падна и хората и тогава ме обвиняха. Бах ти нагласилното винаги българ отива на елиминация. Но точно когато се стремиш да го направиш честно, ти се падат най-тъпите за тебе варианти като продуцент. Давай нататък. Да почваме обзорите. Аз тук е милион записки, ама така нещо сме много напред, мога го направим на основните неща. Значи, на основните тук, трябва, основно, да. Основно, какво се сеща? В кампа едно, Дзами. С кой играят Дзами? Защото тук имаше първо едно такъв много малък момент, дето се показа. Ванеса си лежеше на плажа, Гого беше при него и тя му обясняваше как онази четворка, която всички знаем е насами, всъщност според нея е петица. И вика, ако някой от тях е златногривен и Дзами е там също някой друг, според теб, кой ще изберат? След като те го знаят, дори да не са приятели, те го знаят, винаги ще изберат него. Ма пък и хубаво и отговориха, че Дзами, ако се познава с тази четворка, какво му пречи да се опознае и с тези хора, които е, и защо да е гаранция, че няма, ако аз те срещна в реалитито и ми харесваш като човек и като игра да сме заедно,
Защо да лежа на стари лаври и да игра задължително с някой от който познавам? Да, ми е очевидно с кой играе. Той играе само с един човек в коалиция в този сезон и той е, се казва, Дзами. Абсолютно очевидно. Според мен Дзами има много коалиции. Не, точно за това ти казвам. Той играе сам и за това може да играе с всички. Той изобщо не играе само с един, двама или трима човека. Той е влязъл с майндсета да си играе сам и да си изиграе играта и затова на него са му отключени всички варианти. Неговия проблем обаче е, че е много агресивен и много бързо дразни хората. Това, много ако... е гладен. От глада ли идва? Не знам. Той огромен се оказа. Зами, аз не знам, че толкова. Той е много сериозен мъж и да. Той е като другите големите. И глада направо много, много го блъска. Даже вчера беше качил скоро едно стори след епизода, където с Влади се нахапаха. За пейкът. И беше написал спокойно хора и аз ви обицкам за всички, които го хейтят. Mm-hmm. Нали? С Влади сме в супер отношения. Просто 100 грама храна на ден отключва всякакви неща в нас. И той си е много така темпераментен и сприхав. Аз много харесвам като образ и типаж. При мъжете това важе. Да се скарат, после станат приятели, но при жените не важе. Много хора могат да го... до смърт. Много хора могат да го намразят и да му сложат мишената. Но и мисля, че и той като Миро определено не се е фърлил просто в играта. Определено в главата му е... Другата му потенциална коалиция в Fire 3. Майя и Бистра, но главно Майя. Той прави заготовки в момента на коалиции, това ти казвам. Проблема е, че те смятат, че той ги има тия заготовки, а не ги прави. Откъде? Това е заготовка. Не, той сега си ги прави. И къде? Защото това ще се види. Първо с коалицията на четворката, ясно, че там нищо не прави. Там е точно предготовка, защото той има общия човек между тях и при него общ. А с Майя и това то щеше да се види. Ако е. Зами не мисля, че ще играеш четворката, защото той е дискредитиран вече там. Тоест той ги издаде. Така че елементарно могат да им кажат на четворката да знаете, че от Зами знаем. Така че там е мача игран. Още повече според мен, вие много добре знаете и двамата, защото са участвали в такъв тип реалитита. Самата игра вътре да бъдеш в един лагер, да бъдеш 24 часа с едни хора, някакви хора, които са твои приятели да са в един друг лагер и да нямаш така постоянна комуникация, както с своя лагер. Там нещата според мен е такива за други от отвън и каквото и да било, е много трудно да оцелеят като цяло. Ти се приспособяваш, днеска един ти харесва, утре си с друг, трети и четвърти. Социалната игра е толкова променлива, че аз въобще не смятам, че такъв тип за други могат да бъдат крайни и да не се нарушават. Крайни не, но може да ти помогнат. Да, да, е, възможно е, разбира се. Това пречи на другите играчи. Аз това не го казвам като някакъв огромен негатив за Зами, че той го е направил. Това, че другите ги знаят тези неща и те ще го ползват срещу него. Добре, и те са прави. Ама Влади го каза по най-брилянтния начин. Те са четирима и са за друга. Какво се преценяваме? Ние сме 10 и сме за друга. Те не са за друга. Защото едното е за друга, другото не е. Защото тия четиримата няма да се изгърмат. Докато тези десетимата не са заедно, те се карат постоянно и в момента. Дзами е срещу жени, той женица срещу Дзами. И тук му изигра лоша шега първо Бистра, която е този момент. Ай, докато сме на Дзами, не. Тя идва да пита позволение, кой да вземе от неговия лагер и си го вика него. Няма да си викне момичето, която иска да я номинира. И това какво прави, това да носи още негативи към него. Много е трудно да коментирам. Еми, внимавай. Да коментираш, забравяш, бе, какво ти гледал, нали за това ти давам серии. Какво ти гледал? Няма какво да си знае, какво. Нищо няма да изпускаш, че ни занимаваш тук да режеме. Няма, бе, къде ще изпусне, спокойно, бе. Да идва и ето ти минуси зад Зами. После другите минуси, превюто от следващия път, където той седи и там нещо обижаше петия волата. Другите му се дразнят за това, което направи на Майя, защото той не се държи с неговите жени по този начин, по който той се изкарва, че се държи с жените или специално с Майя. Абе, трупа негативи. Много негатив. В неговия лагер, обаче, според мен не му пука много, защото тя играта си е до голяма степен индивидуална. Не знам, ще видим как ще се развият нещата.
Интересно е наистина, защото аз пак казвам, че аз не знам какво се случва. Не, това, което гледам в епизодите, го виждам за първи път. Да, ти си мислеш баш по игрите. Аз със сигурност бих обрал обидите. Не бих съдържал така гадно с хората, дори на майтап. Дори аз съм си такъв, пак може да го потуши, ако иска. Еми, той не може. Аз не мисля, че той нарочно иска да го прави това. Просто, нали, цялото това, тази кофти обстановка, малко храна и ти си абе, до голяма степен, не, до голяма степен той си носи багажа отвънка. Отвънка всички го знаят, неговите хора, че е такъв. Той няма да ги дискредитира, няма да ги злепостави, правяки се на друг. И си е цапнат и си е отворко и така. Аз съвсем съм сигурен, че може, ако иска. Не съм сигурен аз. Да. Аз мисля, че това ма неволно. И може би наистина си е такъв просто. Той... Затова всички знаят, че е такъв. А може и това да цели? Той е такъв, ма ти може винаги можеш да си преекспонираш такивата черти, ако искаш. Можеш, ама достатъчно. Добре, другия, последния каос с Замия, това с храната. Ние това е преди сме го дискутирали с тебе. Дали трябва мъжете и жените да получават еднакви порции в едно племе с равна храна? В игра като тази, аз ще съм за да, да е наравно. Ще искам да гладуват големите. Ся. Аз съм бил изключително голям противник, защото съм участвал в реалити на това дай да сложим на мъжа 20 кг, защото жената е едикво си. Дай да направим играта, защото жената точно е така. В крайна сметка това е реалити, в което има награда, да. Има пари, има цел. Точно така. И каквото е такова. Значи като правим някакви, така да кажем, и в игрите, и в храната, компенсации, така да го кажем, към единия пол за сметка на другия. Примерно пък, защо като е изометрия, не слоем на жената 20 кг, защото па мъжът тежи. Нали? Не трябва да се делят, трябва да бъде всичко равно. Според мен храната също трябва да бъде равна. Точно така. Щом игрите са по-леки за мъжете, тогава ще гладуват повече. Разбира се. В кухнята ще им е по-трудно. Аз съм на това мнение, че в крайна сметка крайната цел е парите, победата. И ако ти толерираш под някаква форма единия пол за сметка на другия, ти се намесваш в играта като цяло. Да. Ма те тук не, чакай, тук не говорим продукцията да им дадат дажби. Не, бе, те... нищо общо с продукцията. Тук ти говоря, самия лагер едно, те си имат определен брой храна. И този лагер, нали, всеки 10 човека, да кажем, там, да, 10 още, всеки трябва да има една десета от тази храна, за да е чисто демократично равно. Обаче сега помежду си, те дали трябва така да я разпределят. Так. Дали всъщност жените да ядат по-малко от мъжете. Нищо общо тук с продукцията. Трябва да имат равна дажба, защото иначе не е фер. Аз щях да съм за равната дажба. Аз също. Не аз можеш. Дори в игри на волята съм в игрите за бях... Да, защото там е отборно. Там го разбирам и ако мъжът яде повече, той допринес повече на отбор. Не, аз в игрите бях за равната. Аз преборих това тогава да бъде равно. Стоян и Морунов да не ядат повече. Много добре го помня, че задължително как две фили и две фили. Мъжете имат други плюсове, за да бъдат в една така среда оцеляваща и да играят едни такива игри. Те имат своите плюсове, в крайна сметка, защото трябва да се компенсира и в храната. Трябва да бъде равно. Там имаш минус. Да, ти си здрав, едър, голям, имаш минус, но пък имаш плюсове на други направления. А ти нямаш и права да искаш повече. Освен ако другия играч не иска да ти даде само това. Да, той ти даде. Да, това е окей. Да. Но ти нямаш право, защото всички там са абсолютно равни. За теб може да ти изглежда нечестно и да не е равно, защото те ти трябва повече, но това е равно. Всеки има равната доза, ти нямаш право да заявяваш, че заслужаваш по-голяма доза. Аз по-скоро винаги съм казвал на тези огромни машини, които искат да дадат повече. В крайна сметка влизаш в това предаване, в което много, щом си огромен, ще ти е много по-лесно много игри, ами подготви се да гладуваш малко. Ами разбира се. Да. В крайна сметка ти си ощетен. Там на тебе ти е слабото място и всеки, който иска да пребори, няма да нахрани преди това. Така е. Да. Никога не съм имал проблема с глада. От там ми идва това майндсет, аз да не искам по-едрите да ядат. Аз се подготвях за игрите да гладувам.
Имах цяла седмица, дето ядях само ябълки и то по две на ден, за да видя, ще пукнали на реката. Да. Кой го е направил друг? Нито Мурунов, нито Стоян. И в крайна сметка, като влеете, ще страдате. Макар че си ми бяха най-близките, да си го кажа. Да, така да, е. Да. Смисъл, там си е слабото място. На жените слабото им място е, че не могат да се справят на терените. Така е. Абсолютно да. Плюс е това. Да. Добре, господин Аглад, в лагер 2 се крадат барчета. А, брутално, това е между другото, това е уникална стратегия, бе, човек. Може да не ги крадеш, да ги ядеш, ама да ги побъркаш. Ами, да? Годът е последно тока, бе. Да, така е. А кой според вас е така? Защото те я дадоха между другото, дадоха... Грозденка си признава, да, че краде. Да, обаче това беше на следващия път, защото предишната вечер тя дали каза там, че те са намерили тя и Лора. Мисля, че беше, да, че те са намерили опаковките. И на другия ден тя, щом някой друг го прави, ми я ще го прави, затова вика, ай, взех едно и си кътнах едно. Да. Ами, но кой е взел първите? То, кой е първият грешник? То, там много силно се включва, според мен, психологически синдрома полицай крадец. Те имат явно хора от лагер, които са в тотална доминация за храната и разпределяне или нещо такова. Е, те се отказаха, те абдикираха и двамата. И това е ужасна позиция. И в другите в позицията на, нали, на неконтролируеми, неконтролируещи, да, започнаха да си пощипват и да си покрадват. Идеята, на кой залагате, че си е щипнал? Ми аз. Да, знам, сега да не ги обиждам и да таковам. Кой може да е? Ти кой мислиш? Чай, аз сега ще ти кажа моите предположения. Някой гладен. Значи, да, значи тези, които се оплакаха най-ново, бяха Грозденка, Лора и Киро. Ако Грозденка и Лора са ги намежда, те никой не са направили някаква страшната Лора, схема. Лора, коя беше? Лора е майката, която мрази мъжете. Научи ми имената вече на сериозно. Е, чакай, рано. Рано за мен имената се заслужават. Ще те науча, когато си ми направи впечатление. Да. И следователно, освен ако те не са направили топ схемата, дай ние да ги изядем, да ги свърлим, после да кажем, че крадеца, сме ги намерили. Вика, дръжте крадеца. Да, моли, ама не мисля, че ще го направя това. Така че тук по-скоро залагам на Киро, който така или иначе, това шанс да си тръгне. Защото е тук беше на Грозденка долу. Значи ние хубаво сме ги разделили за напред, ама вие ме очакват, аз си тръгна след няколко дни. Еми да, аз си хапна моята дажба, къде си хода. По принцип това е най-реалното да, са, да е Киро и на мен ми има пресъка, ама аз залог на шериф. Да, това ще е върховен. Шериф би го направил най-яко. Докато я пази храната си краде, че после даже абдикира. Може да е всеки, наистина. Всеки може да. бих изключил само тренера. Не знам. Аз бих изключил повече хора. Жорката бих изключил. Да, Жорката бих го изключил. И Марина я изключил. Жорката е... Жорката е хитрец според мен, страшен, обаче... Страшен играч. Обаче бих... Да, той е много добър, ама бих го изключил, защото той си е и слабичък, и духовен, и така нататък. Едва ли ще краде. А не може ли някой от друг лагер да се промъкне? Има вариант как. Зависи колко са им близо лагерите. Тоджаров каза, че не било толкова сласто. Не, първия, втория не са близи, а между втория и третия път трябва да се катериш. Не може да дойде да пробушвам. Не, те ще усета, да. Много трудно да не те усетиш. И то ще усетиш и свой по тази лойка. Да, ама то, който е чужия, не знае къде седат, така че той трябва да тършува. Аз ти казвам шериф, бе. Шериф някъде го мести. Шерифката. Мести продоволствието някъде другаде и сега абдикирай. Шерифката. Има се спокойствието и си ходи там да седе където си иска. Шерифката е за мен. Не знам, остава отворена тази тема, ще видим в епизодите какво ще се случи. Да. Според мен... Да много разкрия, защото аз не знам, то мой да не се разкрие. Ами аз имам някакви такива съмнения, че нещо ставаше, ама не си спомням. Може да се, може да се разкрили по някое време. Да, но. Да. Добре. Има развитие, сигурно. Един съм сигурен, че не е, и това е другата пазачка. Марина. Тя със сигурност не е. Тя горката... Не, тя се побърка от това. Много се тормози тя от тези неща. Добре, Майя и Бистра изборите, които имаха като не златно гривня, какво е това, шеф на седмицата или как? Как се води този човек, който... Който го избира? Избраният. Да. Добре, изборите им като избрани. Да. Абе, шеф на деня ще им викам аз. Изборите им като шеф на деня. Първо беше Бистра, нали така? Първо беше Майя, която взе Бистра и трима човека от своя лагер. Да. С идеята да си ги предсака. Посвен нея да забогате, па другите ги предсака. Да. И ми,
То като цяло не е отборно реалити. Те живеят на лагери, но не са, са, е, не са... Не са отбор. Отбор. Или племе, или фото. И ако виждаш нещо, което в твоите очи не е продуктивно и вреди на мястото, на което си ти, и като стратегия, и като оцеляване, и като социална игра, и като всичко, и те дразни, нормално е да предприемаш такива ходове, така че аз всеки един ход не би го заклеймил като грешен, защото не съм в обувките на човека и не знам 100%-овите му доводи. Но на Майя избора според мен имаше логика. Сега не знам. Има много логика. Тоест се получи да. Точно това, което тя искаше. Тук е по-скоро дали е фейерплей, етично, морално. Да знам, тук влизаме в тази категория. Защото ти си гърмиш по твоите хора. Един вид, тия, които живееш. Това е цялата дилема. Иначе от към стратегия е безупречно и се получи страхотно. Точно, когато трябваше, Бистър става по-богата, другите отиват във втория човек, дете до някъде с тебе, в ония момент уж беше с нея. И двамата, които всъщност ти пречат на лагера, отиват застрашени и да си тръгват скоро. Ама ние трябва да вземем, да почнем да се научаваме, казвам ние в това число абсолютно всички, че такива стратегически ходове, в крайна сметка, такава е играта и трябва да ги харесваме, а не да ги оплюваме, защото като зрители, ако всичко е феер и е такова, то ще бъде супер скучно. На мен не ми е майнсет, проблем това на моя хода, даже много ме кефи. Да, аз също като фен и като такова искам да гледам повече такива неща, искам да гледам различни неочаквани решения и така нататък, защото това показва, че човека, който ги прави тези избори, е много дълбоко в играта. И иска да играе тая игра. И тук не говорим за морал, етика и работи. В крайна сметка, пак казвам, морала и етиката, не си купува хляба, ти си отишъл на 10 000 км да се бориш за едни пари и искаш да спечелиш тая игра. Аз просто една разлика щях да направя с на Майя хода. Нямаше да взема Александър, защото не знам, що тя го подцени толкова много. Давайте. А щях да сложа на Александър на място Грозденка и Ептен, щях си изпълна от всякъде плана. Ето идеята е, че да останат нали, повече гривни. Те всички щяха да останат пак при... Поред мен е на друго ниво. Грозденка нямаше да вземе нито една гривна и щяха да се останат пак в мимо Гърсия. Според мен тя си сложи Бистра и Александър с презумпцията, ако нещо се обърка при Бистра, да има някой, който със сигурност да спечели вместо нея. Да, защото още на следващата игра се видя, че се обърква понякога и слабото звено Рената спечели. А пък, доколкото виждам, така имат някаква комуникация с Александър. Нали? Добре им се получават. Да, имат и някакви различия в някакви моменти, но по-скоро имаше някакъв бекъп вариант план. Да, то това и беше по принцип план. Ето точно така стана. Той, знаеш какво ми говори на мен този ход? Че Майя не е популист. Защото това Майя не е... изобщо популист. Това да, ли ти говори? Еми, малко ли? Е, тя на всички синхрони си казва всичките схеми, че иска да маха и от своето племе, какъв популист може да е. Е, в този момент още ги нямаш толкова тия синхрони. В този момент си говориш нали, колко са близки с Бистра и разни други такива неща. В този момент се разкрива, че Майя не, тя ще си играе този тип игра, който ние с тебе обичаме, който зрителите не обичат по принцип. Това е като трот. Според мен обичат, обаче просто... Хейтва, тая е добре. Хейтва. Ама който... пък си кефят на такъв тип. Е, между другото хората... Да мога да си... Да им е интересно предаването, в крайна сметка. Е, добре, и между другото хората са обявили за майката над Бистра, която я пази като дете, но не е така. Майя има едно на ум, че Бистра рано или късно ще изгърми и ще й бъде щит и като оръжие, за да си изпълни целите. В смисъл, не може Майя на този етап да не осъзна Бистра каква мишена почва да става. Ако я пази, ще й каже Бистра, малко трябва да дадем задна и да се покрим. А тя праща напред, използва всичките оръжия. Ето, оръжието Бистра издигна киборга Миро. Ма, тя техен. Го активира. Да, това казвам. Тя ги прави всичките тези неща и има едно на ум още от сега, че Бистра рано или късно ще изгърми, защото става мишена. Тоест тук, не пази виж... толкова много като приятелка и горлица и така нататък. Тази седмица беше важно, защото тя, верно, Бистър трупа гривни и си слага мишена, обаче тази седмица е много важна за Майя.
за да, да е тяхна златната гривна. Те правят оптимално всичко да е тяхна златната гривна, защото ако не е тяхна, един от техните двама нови киборги деца, нейни хора, си замина. Да. На гаранция няма шанс да оцелее. И другото, тя е с една гривна. И тя е позната, че вече е опасна от другите. Аз това как през цялото време? Да, че стратегията е преди детето й. Това казвам през цялото време. Тази седмица е много, много важно на Мая да има златна гривна. Да, супер е. Дълбока стратегията. Даже сега, докато говорихме за Александър, за това, че е някакъв бекъп вариант, нали? Ако Бистра нещо такова, виждаме, че и после това, което се случи пък с Миро, той си каза, ако те му казаха, ако спечели Яна, нали Яна беше на, на битка, Миро, ти си тръгваш, той си вика, аз си знам, че си тръгвам, нали? И пак и в тази битка има пак бекъп вариант, ако тя не спечели, да има човек, който е много силен, за да вземе играта. Е, да, да. Да, ма те в там беше случай, много игран матча. Да, знаеха, че няма вариант Яна да спечели каквото и да се даде. Да. Няма вариант, затова слагаш им двама силни. Единият сигурно се спасен, другия сигурно се връща в играта. Много... Това беше страхот. Много просто и много умен. Много ще ми е интересно да се случи по някое време Майя и Бистра да, са, да играят в битка за отпадане. С още някой. Еми, тук не знам кой трябва да го... Защото те в момента нямат открит враг, освен другата част на Мимоландия, който няма как да много го скоро ще имат. Да, като тръгна напред играта вече, ще почне да усеща, че те са конкуренция, но в момента и Дзами им е Тартура на едно им е приятел и две са им приятелите постоянно ход на гости. Макар, че почти съм сигурен как ще се развие, би ми било интересно да бъдат поставени в тази ситуация. Тогава тя ще прояви майчинските... инстинкти, ще няма да има против да падне от Бистър. Тук сега замислих, докато сме на тая игра, че тая игра на място, не я разбирах и не ми харесваше това с подсказването, защото пуснахме. Да. Коя? Не трябва да се подсказва. Точно тази, където с... Да, с лабиринта и после с купчетата на Рубик. И цветните кубове. Да, не трябва да се подсказва. Много зле. Дано за напред секнат това с подсказването. Сега, като го гледах, и си мисля, че това всъщност беше търсено и нарочно, защото този лабиринт от външната му страна беше нарисуван изходом. Той беше с цвета на всеки човек беше нарисуван, откъде трябва да върви палката. Тоест, може би идеята на тази игра да може да се подсказва да се види на кой ще се подсказва, което да внесе един нов сторилайн, но те на мен не ми говорят, на другия му говорят. Аз ще ви кажа по моите гледна точка. Аз бях там на терена. Първо, публиката е на около 35 метра от участите. Второ, три лагера. Викат на трима човека, едни върху не, други. Не ми да защитава тази игра. Не, аз бях също там, чакай. Бистра нямаше да спечели тази игра, ако не им подсказаха. А на тримата им казаха, на Мина и на Мимо най-малко им подсказаха, на Бистра и на Алекс най-много. А последствия на самия квадрат също. И се чуваш. Тя играта, ма пак ти казвам, тя играта... Но аз това ти казвам, че това е търсено. И аз това сега го разбрах. Социалната игра, социалната игра в... голяма степен може да се прехвърли в, и в игрите. Това беше нарисуван този лабиринт, защото то няма никаква логика за тия хора, които играят и не го виждат, да има от другата страна нарисуван пътя. И това е за зрителя. И какво е за зрителя? Той зрителя ще седи. Чакай малко, как ще е за зрителя? Не за участие. Това е за зрителя, ако ти седиш и камерата ти не мърда от един такова и ти следиш той докъде е стигнал. Абе, иначе... казвам ти, че това е за зрителя, не е, за... не е направено за участие. Тази игра има подсъзнателно такова да се вкара тия сторилайни на кого ще се подсказва, което е яко. А според мен са опиянили продукцията от факта, че всичко е позволено, са го пуснали и сега евентуално вижда, че това е, по време на играта вижда, че това е гаф и дано за напред не се подсказва. Не, ние и там на терена знаехме, че ще го има като елемент, вероятно, че ще си подсказват. Някои от игрите така са сетнати, че има възможност публиката да подсказва. Някои от игрите... Да кажеш да не подсказва, да. Както правихме с флаговете. Да, по-интересно да не се подсказва със сигурност. Възможно е, сега аз не искам да издавам някакви неща, пак казвам за напреде как ще се случват нещата. Но, сърби да издаваш. Това, да, виждам, че сърби. Сега, защото, нали, още повече видяхме, че Мимо Гарсия и докато му подсказват, пак се забави 20 минути и не може да го изкара. Те просто не го подсказаха, ама да, при него и това нямаше да помогне. Ти седиш зад една стена,
викат някакви хора на 30 метра, дай наляво, ние надясно, ама кинени, други викат. Ти въобще не мога да чуеш те, които ти викат. Ама това е Мимо Гарсия, виж, че Бистра се справи. И се справиха, а после и самия пъзел и го наредиха на Бистра, е. Кубовете да. Го наредиха. Сега ще излъжа, кой мисля, че беше Кемп 1 най-дейни бяха. Тук беше нещо, той го вдаваше акъл и после връщат и, абе, те другите и наредиха на Бистра пъзел, тя нямаше спечели. Айде, че той седеше и викаше и помагаше също. Да. Аз бях приготвил, бях решил, ама си оставя за друг път. Ще ви предизвикам точно с този пъзел, който те решаваха. Светите купчета ли? Да, ама той, не знам дали знаете, има няколко нива на трудност. Има много, да, всякакви различни. Ти ще изясваш най-трудното. Да, съм го подготвил. Това не може да се свърши. Има страхотна логика заредена, между другото. Къде, тук ли са? Да, ги пробвам. Отвън. Няма да е сега. Но мога да, ако искате, мога да дам един жокер как се радят това купче. Давай, съм подготвен за догодина. Да, в 90% от вариациите тези купчета, как те са 6 страните им, нали, са бодисани от всякъде различен цвят. В 4-те купчета винаги две срещу положни страни са един цвят. Има 4 и 4-те купчета имат по един цвят, който се съвпада. Жълт, примерно, син и така. Тези 4, ако ги наредиш лице, гръб от двете страни, ти образуват двата цвята, двете подредби. Зелено, жълто, червено, синьо. И след това само въртиш странично, за да наредиш другите два. И така се настава? Така се нарежда. Сигурно ли си? Най-трудният вариант. Да, така се нарежда за по-малко. Подозрително ме е на мен. Аз помня, че го бях назубрил най-трудния вариант за игри на волята. То проблема в тия шоута е, че това се дава на всяка. Обаче никога не знаеш кой вариант ще ти дадат. Ами реално... И не знаеш докато са ги правили на Сон Гилк. Просто най-трудният вариант... Няма да коментира при нас по-знава за това. Най-трудният вариант е този, който съм подготвил. Той на него липсва един цвят. На един от кубовете. От четирите куба няма зелен. И ти си казваш, това е невъзможно. Но има как. Как така няма зелен? Ами на едно от купчетата, ако са син, зелен, червен и жълт, на едно от купчетата няма единия цвят. Нямаш зелен. Да, нямаш го въобще. Но на други купчета го има на три места и това може да ти е зелени, а това купче да е с друг цвят. Естествено, да. Естествено. Но ако няма зелено, трябва да знаеш, че... Той е да, трябва да знаеш, че той ще играе за да, друго. Да, тук направихме едно отклонение, но то е много готино, защото във всичките пъзели за напред в играта... Чакай. А не може да няма зелено. Не. Сега се замислих. Не. Добре, ще ти го... ще ви го донеси и ще нали, го направи. Нали... Не, може, те са страни, а не кубове. В смисъл, ако имаш един с три зелени, той покрива три от страните и долния квадрат, при нужда покрива четвъртата. Няма значение дали квадрат номер, но има зелено или не. Аз ще ви го донеса в някои от следващите ви подкасти, които снимате, независимо на каква нали, тема. Нали всеки един куб трябва да покрие четирите цвята? Не. Защо? От всяка една страна трябва да имаш четирите цвята. Не ти пречи един куб, да кажем... представи си, че четирите куба, единия всичките са жълти, единия всичките са червени, единия всичките са зелени, единия всичките са сини. Ти просто ги слагаш да имаш, когато го покриваш. Да. Виж, че ти нямаш залело на три от кубовете, нямаш червело на три от кубовете, нямаш жълто на три от кубовете. Не задължително е страна. Най-горния куб, примерно, да ти е да има някъде зелено. Той може да е жълт, син, червен, жълт. Ще ми го донеса на някои следващите трябва подкасти. Трябва другите три отдолу да покрият. Ще го покажем на хората, но това беше една скоба за пъзелите, които предстоят в сезона. Изключително интересни неща е, като пъзели. Стига преди реклама. Това не е моя реклама, това е ресърч, в крайна сметка. Да, що път да не направя на Цецо реклама. Ние си правим, бе. Разбрахме, че всичко е лудница. Има доти неща, които наистина имат много лойка в решаване. Да, нали ние сме ги мисли. Ти, в случая. Не, бе, Цецо всъщност ги е мислил, ти ги правиш. Ами Цецо е направил. Мислене и ресърч са две различни неща. Ние българите поне... Чакай, те правят ресърч от другите шоута, Survivor и там другите... Променяме. За самите игри. Последствие те взимат и комбинират елементи, защото там повече от само с един елемент. Той даже ми покажа една от игрите, то беше, те трябва да прокопаят дупката и да вземат топчето и това беше. Не, това има ти много идеи, много неща, когато вече имаш много голям набор от елементи и почваш да създаваш ти някакви.
Ще има такива. Които... Смисъл, това, което исках да кажа, че ние поне не плащаме за инженерство. Тоест, инженерството и мислене на игри идва от някъде, от чужбина. Най-често става от тези, които са екипи на Survivor и това. И после се преразпределят и всички целия свят взима компонентите и почва да си ги... Апгрейдва, това е. Да. То не мога да кажеш, защото там ти трябва наистина екипи инженери, които мислят игри. Тоест, имам предвид, мислят компоненти, а не игри. Е. Да, това е вече много и, гадно и тегаво. И тук. И тук някои неща трябва да ги оправиш, защото мъж някакви неща бяха планирани, за окаже, че те не могат да ги произведат. И трябваше да се смеят на мига и всякакви такива странни. Има неща, проблем, които мога да, да си измислиме и ние и вкарваме много елементи, които не сме видяли от някъде. Така че. Да. Така, игра, чакай са. Говорихме. Е, да, втория избор да действаме. Игра, няма какво да говорим. Не, няма какво, давай на избор смисъл. Направо, че няма време. На Бистра. На Бистра избора, да. Втория избор идва, пада са Бистра, мимо Гарсия го фаща ячето, защото тая грива е даун. Да, на 79 се пада два пъти, да знаете. Да, да. Ако не сте обърнали внимание. Да, обърнахме. Пак да кажем, че математически няма никаква да. Разлика. Абсолютно всяко завъртане се. Две аномалии се случват в рамките на един цикъл. Мая е само с една гривна и се пада на нея. Да, такива, ето си мислиш, че е нагласено. А, да, да, добре. Мая е с една гривна и се пада на нея, преди това е било на Бистра и второто е мимо Гарсия му се пада 79, после игра дава 79 загубва и се пада пак 79. Бистра е зима да. И се пада при нея. Между другото, аз на негово място, ако мислих, мимо явно не е мислил, грабно е метнал, на негово място, ако мислих, също щях да дам 79, защото щях да си кажа какъв е шанса, падна са преди 2 дена 79, да се падне пак. Давам тая гривна и разчитам на другите две цифри. Шанса е същия, като да се падне едно или две. Ну, или три. Ну, ясно, знам. Да. Да, аз както, аз обичам да казвам, шанса винаги е 50-50. Или да, или се пада, или не. Да. Ако ще шанса да е едно на милион, пак е 50-50. Да. И Бистра избира Иван Грузденка, Рената и Мая. Ми, добър избор. Да. Добър избор. Грузденка, Рената и Мая. Чакай, не Мая, бе, избира се себе си. Избира себе си. Да. Мая. Аз ги броя. Аз пък не те слушам, направо си припомням играта. Избира себе си. Първата игра, Рената е зе. Да, което беше изключително очаквано за абсолютно всички. Защо не го очакваше? В тази жена живеят характерите на всичките и минали животи. Тук са бори срещу милион хора. И както виждаш, да. Свърши работа. То постоянно има обрати. Никой не е фаворитизиран и не му кажеш, че ще спечели 100% играта. Е, не, виж сега. Аз щях да избера, в смисъл, ако бях ептен, арогантен, брутален, нямаше да взема Рената, ще я взема мимо Гарсия. Честно ти казвам. Ма той вече беше с една гривна. А, той с една, то трябва с три. Той вече не останаха с обаче с гривни в третия лагер. 100% е Бистра, щеш да си го грабни в мимчето. Мимчето е идеалният вариант за боксова круша. Няколко се лъжим. Тук е за Грузденка, защото всички знаят, че тя не мога да пула. Тук беше казано, че да, Грузденка е идеална, това е окей. Плуване. Да. Иван, който я Иван е супер, и аз бих го подценил. Макар че не е чак толкова зле, колкото си мислех. И третия явно Рената е била тази, която. Те отвътре си имат по-добър поглед. Аз още не мога ги оправя. Ти се усещаш по настроение, по работи. Да. Мога някой да го видиш, че е притеснен, мога да е такова. Той, това е фактор, да ние не го Да. Тя е мъничка, така изглежда тунингола, но очакваш да е някаква, да има някакви изключително спортни. Абе, да ти кажа. Кои бяха жокерите тогава, че аз вече забравих. А, не мога се това. Да, след това само за плуването имаш и гмурка, не даже казах. Всичко ще в твоите ръце беше финалното май. Първо ще влезе в водата, да, и ти не можеш да знаеш, че това ще държиш. Гадните купчета. Абе, добър избор, да, не можа да вземе битката, иначе плана беше супер. Да може само тя да се бие срещу Гогов. Рената проби, но тя пък веднага си грабна втората игра. Така че... Да, пак излезе сумарно напред с гривна, да. Но имаше трети опонент за златната гривна, макар че той трети опонент така се прецака от начало, че... Всъщност пак си игра Бистър срещу Гогов на въпросната игра. Гогов беше много съмнителен в тази игра, не знам какво ще кажете вие. Много съмнителен беше, аз не разбрах. Гогов ми той чакаше вътре във водата, после отвънка я чакаше тя да го минава на... Ама чакай, нямаше ли преди това да държаха изометрия?
Да, бе, не, ние те я скипваме тази, защото... Бистра си ги би и си взе двете гривни, няма какво да обсъждаме това. Да, тя тази много гадна е. Аз мисля, оголите краката, чупите краката, да, ние сте не сречвахме. Аз на един крак, що имах дупка на другия. Там Бистра си беше като победител. Макар че е най-тежка и би следвало тя да падне, всъщност тя си ги... Рената просто застана много грешно в Грозденка. Грозденка в финалния етап. Да, тя Грозденка, начална стойка да беше застана. Тя направи това, което първо идва на къла, като ти кажеш една ръка и един крак, докато да. Бистра го беше помислила и тя... Да, много той добре. Той Иван го беше помислил, а той направи глупста, той не се усети и пипна с другата ръка, не че да, ще беше си много. След това беше много, много наистина, и аз го видях, това, че Гол се спря и я пита нещо. Да, бе, да, той направо водата седеше и я чакаше. После отвънка също се правиш на изморен, странно беше това. Да, е, джентълменско, че е било това. Да. Тук мога прозрива веднага две неща. Едното е, че така си се оправдава от пред публиката за страховката, че едва ли не се е бил на живот си на смърт. А второто е, може вътрешно пък да не искат толкова стая гривна. Златната, знам ли го? Тя не му е толкова нужна в момента. Не. Пък тя носи... златната гривна носи много отговорности. Таж верно, наистина... Абе, тегаво си е, да. Гониш хора. Да. Да, и той идва върху тебе, той вече веднъж дойде върху него. Да. И... един вид е добре да има златната гривна в твоя лагер, защото хапваше ти малко, но избора да не е накрая тебе, при тебе, да. Защото си създаваш върху без сигурност. Едва ли не всичките тласкат към избери той, избери този. Ти го избираш, за да не ги таковаш, обаче да. Се създаваш врагове. А колко гривни беше в тази игра? Има си. В смисъл не става да. Нещо застрашено в не, този не, момент. Не, той дори да го вземат на дори да. Го вземат на битка на изворани, няма да отиде при да. Бедните. Да, да тук да. Ако беше спечелил той, те трябваше да правят, ще го обсъжаха, трябваше да гърмат киборгите. Но пък Бистра беше наистина много добра в цялата игра, като цяло да. Прави много добре. А я си представете киборгите да се върнат. Той единия се връща. Да, и Гого вече да му е враг и на него. Абе, да, има шанс Гого... Точно това го е виждал според мен. Има шанс Гого да иска да се откаже златната гриба. Плана беше да се вземат Миро Ючковски и Киро. Да. Тримата да са на елиминация. Един сигурен мъж си заминава, независимо кой е печели. Първата, после другия си заминава. Един я най-вярно щеше да е... Също нямам идея. Щеше да е... Кой от тия тримата щеше да загуби, никаква представа няма. Да. Но който... Всъщност не който, другите двама, които оцелят, вече имат... Стават... Едно на ум. Не едно на ум. Те направо сте мразат. Ти си заминаваш още следващия път. Още са в много ранен етап опознавателен и се опознават и не смеят, не влизат толкова жестоко така в играта. Аз така ги наблюдавам, защото виждам и знам колко повече ще се разгърнат и тази изолация, колко повече ще им даде. Е, ясно е, колкото влизаш навън, като ти се повече влизаш тази друга вселена, да. Както си сигурно и кръци. Така че сега в момента мислят всичко, как изглеждам, как такова, създавам ли си врагове. Защото така и трябва, ти трябва в този момент точно се погрижиш за дългосрочното кой. Ти не искаш дългосрочни двама противници, които са физически силни. Да ти да прощат по теб. Така че Гогов той... Тук мисля, че е прозрял Гогов, че трябва да се откаже от гривната. Малко съжалявам, че не го е разказал това на камера, защото колкото повече го мисля, това е най... Да. Точно това е станало. И ще е много яко да го разкаже. Ми, той е човек от народа. Той не знае точно пред камерата какво да прави, как да такова. С времето ще се научиш. По време на играта. Те го насолиха с това преписване. Да, бързо се научи урока обаче. Още на следващия път си признава веднага. То щеше да е за втори път да го соля. Това включи кутията на Пандора с преписването. Вече всички преписват. Добре, друго забавно беше. Отиват двамата киборги в лагер 3, където нищо не е построено, няма храна и тия половината мъжето си лежат и спят, не ги искат. Да. И жените, някои от жените също не ги. И жените, да, също. Да, прав си, те не бях само. Това напомен. Нормално е, смисъл, ти си лентяй, идват ти някакви дет, най-накрая вършат работа, те те изместват като ептен не нужен. Естествено, че няма ги искаш. Да, но пък ще ти свършат работата. Това е малко точно като са мигрантите, дето защо тето реват, нали, тук мексиканци и всичко, ама никой американец не иска да коси ливада, да чисти басейни, да ги прави тия неща. Обаче не, те не взимат работата. Абе, много е трудно да се така социализираш при тях. Аз го забелязвам това нещо. И два дена да си в играта и да дойдат двама човека, два дена по-късно. Вече са чужди. Вече са чужди. Чуждо тяло. Там, да. На
психическа основа по-скоро не ги иска. Да, тялото ти го отхвърля. Да, да, кажеш към тото, да. Сега ние сме стравали два дни. Аз искам да обърнем внимание на нещо друго, което почти остава незабелязано все още от зрителите, обаче на мен направи брутално впечатление. Това са алианса отвънка на, на Кънчо и на Иляса. Mm-hmm. Да. Той е много още, той е освен един там скритата джунгла среща, те почти нищо не са правили двамата. Затова защо е скрит, той и Иляса изчезна малко. Защо не са в един лагер от самото начало? Това не е лепо да го обсъжаха. Да, те са големи хитрици двамата. Да, един си събира хора в един лагер, mm-hmm. други събира хора в другия лагер и влияят да, на избора. Да, това са доста умни хора. Така получаваш две от три. Да. Което си е много добро. Само че проблема е, че Кънчо няма никаква власт в три. Еми няма, и нищо не може да събере, ама той като гледа ми и Ляса май не събира. Ляса май няма много власт да. В едно. Да. Или поне не го показа. Това е, че те какво се разбраха? Ако гривната е при в лагер едно, Ляса според него той ще успее да наклони везни, така че Кънчо да бъде номиниран. Който той иска да бъде номиниран, за да влезе повече. Та тема няма да я коментирам, аз че... Ще пак знаеш всичко. Не знам, да. Тебе не те бива в това нещо. Да. Не те бива изобщо. Не, то ме бива повече много. Повече няма те ви казва, защото те не знаеш какво се случва. Да. Бива, но... Да, да. Ми ще видим. Това, що го показват, би трябвало да тръгне някъде. Uh-huh. Кога интересно ще тръгне, как ще тръгне? Ще е много интересно. Да. Само това повтаря. Е, интересно. Ми да, бе. Е, искаш да ти кажа ли сега? Сега ще да сложат в коментарите, ще виж. Да, само реклами прави. Я кажа за любовта, интересно ли ще е така, там? Да, и на любовта сме сега, защото и, то, и там има казус. Да, е, Биляна казва, тук е много по-истинско отвънка ми, не е Билянче, много по-фалшиво всъщност да се влюбиш в реалити. Ама го чувстваш по-истинско, защото чувстваш го по-истинско, имаш по-малко елементи в този свят и да. Това ти е един от главните елементи. Ама реално е в пъти по-фалшиво и като излезеш отвън, като блъска истината. Ми, мене ме кефат, аз като го гледах това в епизода, тяхната емоция между тях да. Двамата, те са толкова млади на по 20 години, що па не? Абе, никой не казва нищо. Нека да... Това малко едно ще две острията, защото ти маха фокуса от играта. Ма то е Берке вече изобщо не игра играта. И въобще не си в играта, отделно пък си много зависимо емоционално в такава ситуация, защото не мислиш само за себе си, мислиш и за някой друг на много по-високо ниво, нали? Защото, аре, вие двамата, ако сте си като тандем стратегия, едно, той си се пази, ти си се пазиш и заедно си се пазите, нали, като стратегически. Ама като има взаимоотношения между двамата човека, ти вече са едно, ти ако някой нападне нея... Да, те напада и теб трябва напада да щиташ. Разбирам какво казваш. Ти първо поздрави, че те научи Биляна, защото предната серия не я знаеш, вече и знаеш името. Напредваме с ученето на каста. И викаш, да, Берке вече не играе играта. Изобщо. А Биляна всъщност тя може да, тя играе, да. Да, защото... тя ще го ползва, цялата четвърка ще ползва защита. Точно, да. Това е, увиждам аз. Тук първо тази любов малко ми е подозрителна. Много отрано става, като тя уж влиза с единия и изведнъж ще е свичена към другия. Mm-hmm. Второ, той е по-малък от нея. А тя е много малка, а той е по-малък от нея, uh-huh. което жените, знаеш, че не им харесва особено много. И дори е по-нисък от нея. Още нещо, което на жените не им хареса много. И той е човека, който всъщност е в тази четворка известна коалиция. Сега много неща ми се натрупват, което да ми изглежда повече стратегическо, отколкото истинско. Възможно е. Възможно е, да. Възможно, и дори имаше, даже го показаха в една от сериите, където седеше там се ключки с тия техните камери и там обясняват приятелите на Берке, одобряват новото му гадже, разни такива неща. И към, гледай как се набърда тази четворка, става петичка. Вече умно това момиче. А и друго, тя е гимнастичка. В гимнастиката, това го знам аз от Елизавет, защото тя ми разказва тези неща. Там е много такъв кътрол спорт. Всяка иска да ти забие ножа в гърба. Но можеш да си намериш една-две такива, които са ти близки, но повечето са свикнали да не вярват на никой и да са точно такива. Да режат гърла. И тази гимнастичка, която е била национална и сериозна гимнастичка, както и другите две. Нали. Така че... Ти остави, аз сега се съпоставих, като казахме колко е уязвимо е да си с любовта си вътре. Сега се съпоставих с нея, ако бяхме вътре, къде е най-голямата уязвимост.
Ние като се скараме, а ти знаеш, че става всеки ден, тя ще да ми номинира постоянно. Докато я е ясно. Да. Докато е бясна, ще да ми номинира. Аз постоянно ще да съм на пак гара, че... Или с много гривни, да. Или след това. Ние като се скараме, първо нещо да се разделим. Не, не, не да седем като зрели хора да се говорят, да се разделим. Значи, решението е не да че сам имаш. Ба, колко ясливост има, наистина. Да. О, чакай, още нещо искам да изкоментирам тук. Това е нещо, което не ми хареса, деца го направиха. Биляна и Берке ги закараха на среща. А, да, това не. Защото са си се харесват. И дай да им направим преживяване, което те не са го спечели. Не това са ми се прилича тук на диви красивите, постоянно на моля какво да им подаряваме. Да, да, смисъл, това не трябва. Не трябва да, да се прави. Да. И второ, им дадоха им храна. Но тук чакай да го поясня, защото това па не се видява в серията. Значи те им дадоха едни картофи. Тук много странно им ги даваха със самите растения. Така, тук това мисля, че е направено да се види от самите играчи как изглежда това нещо. Да ходят да си го търс по-остро, защото той вече много го закъсват за храна. Да. И е лошо да нямат храна, защото когато нямаш много храна, ставаш като игри на волята на уния отрепания плащ, където хората просто умират и отиват в болница. Това никой не го цели, те трябва да са интересни. И това, което не го показва е всъщност, че Бляна и Берке на този кръг, те раздаваха картофите на трите лагера. Писал, но остана само за техния, те ги раздалиха. Та да не се помисли, че един лайнер му дадоха много плюсове. Аз мисля, че тази среща ще отключи много неща. Това неща ще отключи. Не може да кажа. Не може да кажа. Може да е много хубаво, може да е излишно. По принцип е много правилно да дадат картофите на всички, защото в крайна сметка даже не са си заслужили тази среща. Съответно, позитива трябва да е за всички. Какво правим сега, ако Кънчо каже на продукцията, ама аз искам с Иляса също от едно островче. С Иляса? Да, направи, да, що, да направи среща. Що, да. Ние сме модерни. Не мисля, че ще му откажат, по принцип. Мисля, че ще няма откажат. Ако поиска. Да. Нито тогава ще го бъде на Льон Вайланд. Ако така всеки си ходи да срещи и да му дадат храна. Да, да. Не, това не трябва да се прави. Не. За втори сезон не трябва да се прави. Хубаво искат този сторилайн, нали, да върви, да има подхранат любов, любов и всичко да си го има като елемент, но чисто в правилата на играта, особено когато така строго стратегическа, това е изглежда зле отстрани. Просто изглежда нечестно. Аз между другото няколко пъти знаеш какво си казаха, бе, що не се целуват вече тези хора? Е, нали има голямо, в целуват ли са? Да. Малко на лодката отдалече ги фанаха. Не, не, се гушнаха там на плажа. Гушнаха, той тръгна да целуват и тя се извъртява малко. Не, нещо, нещо има гнило тук от нейна страна. Каза, я ще там момиче ще излезе. Ще разберем. Господа пак ще разберем. Ще разберем. Аз ще си кажа мнението. Аз може да кажа какво ще стане. Правда, правда. Добре го правиш. Нали ме предупредихте? Само внимание да ще разберем. Тук имаше, тук това съм го записал, защото е, виж, това също го знам, защото е много напред. Има един синхрон на Майя, където каза, че те са казали, той май войща го казах, провизиите няма да са за всички, нещо такова. И тя спекулира, че ще е с игра. А, това е много хитро и хрумна на Майя, евала. Да, най-вероятно ще си игра. Да, шо го излучва, да, най-вероятно ще си игра. Тоест с племенна игра, с лагерна, с отборна. Да, това е много хитро. Което е нещо, което го няма това в оригиналите. И... Много яко, ако е така. Да. А и щом го допуснаха този синхрон. Да, пускай да го. Да. Сега се зарежем, защото това ще е след 3-4. Ти знам, не мога да кажеш нищо, защото знаеш какво става. Да бил там. Предстои много интересни неща. Да. Тя тая е моята реплика. Да, да, супер, супер. Целият епизод ще бъде. Така. Еми така, аз те разбирам. Като знаеш, сега всичко дословно е. Друго имаше тук. Вера даваше идея на Гогов и Рената, ако случайно има някакъв пъзъл или нещо такова, да се подсказват. Зарежат, нали, двамата да правят един пъзъл. Обаче Рената хич не иска. Тук нямаше как да стане. Но ако имаше как да стане и го бяха направили, това как ще се приеме според те? Като както Майя и Майя и Миро, както бяха заедно риба. Срещу... Ема, това толкова, това не се фащаше толкова. Защото аз ти казвам, че тя Яна им помагаше. Тази игра беше толкова странно изглеждаше. Той Миро се мъчи, другите две жени тя Яна се забавляваше. Там от време нещо мисля, че я охапало. Та им почина да се притеснява да ни става нещо. Тя някоя риба я пипна по крака. Социалната игра ще отиде жестоко в... и в игрите. Тук пак се връщам в началото това, което казах. Острова на 100 гривни е социална, жестоко социална игра. Тук фокуса на се игрите. И нещата ще претърпят жестоки, точно в тая насока, която говорите, ще има жестоки неща.
Ами... Това е единството, което мога да дам като, като информация, но наистина предстоят... Вау! Не, не! Точно в това за си, дето го казах ти за синхрона, за пъзела и за това. Да, да, това беше готина идея Вера, която Вера Каця в момента не ни я показва, но тя имаше заявката за Сив Кардинал, да, което значи, да, може би се върши много добре работата. Тук първичността идва от това, че Рената не харесва изобщо Гогов. Тя не харесва такъв тип мъже и според мен нямаше да сработи това с подсказките. Е, може в отборната цел. Защото идеята на те вземат златна гривна, която всъщност идеята с тази гривна е да ядат, защото тя не им трябва. Абе, макар че изглежда, че тя са яви на битка, за да може шанса да е 66 на 33, според мен тя си отиде на битка. Бо, тя си отиде заради нея. Да грабне златната гривна. Така че. Да, и горе за лични цели. Ако Гогов ви подсказва на нея да печели, окей, ма тя да подсказва на Гогов, не. Ма той Гогов така ще е напред. Той не иска да той отговори. Да, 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 перфектно ще да е Рената да спечели златната гривна. Той ще си хапа. Заповядай. Той ще си хапа вечерта от яденето на златногривния. Тя ще трябва да изгони силните мъже. Защо не е са минусите? Това му е най-перфектното. Ти до кой етап беше там? Още една седмица. Още една седмица беше. Да. Добре. Толкова малко. Не знам какво става напред. Аз тази една седмица почти не си спомням какво се случва. Има ли още нещо, ще трябва да приключим лека-полека? Нещо забавно. Поне да ми беше забавно. Ти излезаха с Сала в морето, забравиха, че имат котва и видяха филипински рибар. Забравиха, че нямат. Че нямат котва, да. И видяха филипински рибар, което влезе в кадър. Викам, what? Това не очаквах ми, че ще изрежи такива неща. Сървайвър режеха такива неща. Там постоянно се хващаше някакви местни. Да, искаха да покажат, че в крайна сметка живота там тече и те срещнаха някакви хора, дето не има. Мато он е избегал от тях. Тя местните знаят, че трябва да са далеч от всичките там. Мене ми е много интересно, аз, защото ти малко повече знаеш, ама Неделчо 100% знам, че нищо не знае. Нищо не знам, да. Даже ти отвънка сякът бях ми казва, не си говорете, да не ви чувам. Да. Ти в максимум в Ривенча позна. Какво? Е, позна, когато правихме... Аз познах, не той. Той е познал най-вероятно. Аз познах, да. А, боже, аз съм станал... Аз нацелих приключенците Марина и... Много ми е интересно. Искаме така просто да си го имаме, като заспомнеш. Да, да дам прогноза ли? Да, искам петицата да ми я дадеш. Петица? Петица, примерно. Защото трима, ако искаш и трима си дай. Оф, аз бях служил много хора за след така, за да си го запазя и да го имам. Той служи всички за след средата. Петицата, Жорката. Добре, Жоро. Миро. Миро. Майя. Отначало бях сложил на мацка, която първа беше, беше избрана. Ванеса. Ванеса. Майя сега ще сложи пак. Добре. Ванеса, Майя, Жорката, Миро и търса още един. Кой? Така си го имаме. Чай да помисля. Вече е видял доста повече. Аз ще го запиша. Запиши го, да. Давайте нещо, говорете, защото искам да помисля, не да изстрелвам така име. Тук вече не знам за какво ние минахме всичките основни неща. Киро харесва бистра по-женски. Тоест, като жена. Киро... Ама да, ама той Киро според мен е много лесно почва да харесва която и да е. Киро голям играч излезе. Да. Киро го харесва бистра. Не, Киро харесва бистра. Киро харесва бистра. Да. Киро харесва. Ми дава, отива от сумка си, там, поздравява. Да, не го харесва бистра, защото ми позвуча, че едно тя го харесва него. Не, за нея не знам, може тя да го харесва за момента, това яме само, че той я харесва и се опитва да... Не е пак стратегия, откъде? Аз вече и аз не знам. Не мога да ги фана те любовните им взаимоотношения, защото и аз ги гледам като зрител. При Киро ми изглежда повече като истинско. При Биляна е по-стратегично. Той си коткърче, и си пръзда с женичка и сега има друга, дето си го кефи и си отива при нея. И Яна го издаде, всъщност без да иска. Беше много смешно. Ти това, точно те попитам, дали си го гледал, няма никакво значение, аз ще го разкажа. Отива Яна да си говори с шериф, дали може да се премести в техния лайер. То очевидно не я иска и се опита, нали, да кажа, аз съм подпитал, нали, други от тия имат глас, нали, още едно гърло за хранене и тя е, мога да правим трансфер на Киро и без това иска да е при нас, тя уж без диска според мен. Да, без диска. Обаче пък
Шерифката веднага вика, това си го запазва само за мен да си го използвам. Да, и то е много в играта. Играчи, добър ход на Яна да спаси, ама не можа. Не можа, да. Не може, тя нямаше измъкана от тази ситуация. Си... Имаше, трябваше да се махне от лагера. Или да спечели. И какво те пак ще я номинират? Тогава може и да не я номинират. Що? Защото вече не има в лагера, има шанс. В смисъл, много по-дразнещо е да ти е в лагера. Да, бе, да, бе, те за това да. Се номинират според и мен. И гърло, и не знам си какво. Заради дразнещото да. Чисти да, заедно. Да, прави с тогава, ще теха да ударат да, мимо или има шанс или да удари друг. Да, и да чистят по-бързо. Своя да. Си лагер, това и беше хода. Абсолютно хода. Прав е в момента, да. Според мен. Ема тоя ход, трябва да приемат. Последния, който слагаме, Влади. Влади? Да, Влади ще сложа. Добре. Чакай, предния път каза, че си сменил решението и мислиш, че Дзами ще стигне повече от Влади, сега пак го врата. Абе... Ма той сега гледал повече вече. Ма той това работа. Дзами пак мисля, че ще стигне много, ама Влади има шанс. Първият път той каза, че Влади ще стигне повече от Дзами, защото Дзами е алфата, Влади е бетата случай. Да. После миналата седмица вика, тук вече си ги сменям, а Дзами ще стигне повече от Влади. Обаче Влади сега се разгърна. В последният епизод и го усещам, че има шанс да стигне до финала. Добре, кое ти прави впечатление от Влади, което ти хареса. Защото той. Хейтваше е помимо, това се сещам аз, че там му дадоха ориците. Да, той е мранкач по принцип, Влади. Да. Ама пък има много як глас, да. Интересен е да го слушаш. Да, ами Влади може да си устоява мнението и съвсем не иска да е толкова агресивен като Дзами. Иначе пък може да му кае къде са му проблемите. Още не сме го видяли на битка, но мисля, че и там ще е добър. Нищо, че е такъв огромен, който повечето пъти да. Е минус. Мисля, че... Мисля, че Влади ще стигне до топ 5. Добре, имаме и една неделчо прогнозите. Твоите още няма ги знам. Не, аз не мога да ти дам. Пет не ги знам, като трябва съм честен, ама няма смисъл да се пробвам да ги познавам. Да, знам кой стига по-напред, но наистина не знам кой си топ 5. Чакай сега. Какво ще... А, да, тия битовите им скандали за размените на тютюна беше първото. Другото беше туризъм, а това го споменах. Това с тютюн. Докато не се стигне да трампят кенефа на Мимо Гарсия, за мен битови скандали няма. Тук е за цигарките. Имаше, да. Кой е прав? Кой е прав? Значи тук случи, да ти разкажа какво случи, отиват да си взимат как кремък ли, как се казва това, магнезиевата запал, която е дали лагер 2 на лагер 3, отива си взимат и докато чакат да им я намерят или там да си я доизползват, и като направите не по една цигарка, която явно преди са го правили, не знам защо. Бистра е права в цялата ситуация? Не, бе, те спореха там, гроздънки. Тръгна проблема от Бистра, ама може да сте го усетили. Тръгна от Бистра, тръгна, когато тя каза, Алекс, за какво го правиш това, защото тя, аз това бих попитал. Затова тръгна от нея и тя е права, Алекс щеш да й даде, защото Алекс е мек. Алекс е лесен. Той дава тютюн само и само, защото са го помолили, защото не може да откаже. В следващия момент обаче, когато му се скърца с зъби, Алекс веднага смени... Да, изръжно той бе човек, който им отказа. Не знам тази ситуация, кой е прав, кой е крив. Той им отказа, за да излезе читав пред Бистра и пред Мая. Не в тая, в следващата ми е по-интересно. Когато те се връщат, момичетата се връщат в лагер 2, идва Кънчо, който също им носи тютюна с индита, нали, извинявайте, продължаваме, сме в добри отношения. И там става спора, Лора, която се чувстваше обидена и не искаше да го взима. Не го взима, пак Гроздинка ми се пуши душичка. Тя вика, като ми дава, че не взема. Не, се пуши и тя иска също да си държа добрите отношения с другите и тя не вижда защо да не го взима. Е, до какво е прав? Е, по принцип. Грозденка, какво е? И аз. Да, аз мисля, че тя е права, да. И аз мисля, че Грозденка по принцип ето един то не е даже спойлер това, ама по принцип най-дето им се пушеше, като не виждали и умираха от това, бяха Лора и Киро. Те най-много страдаха от цигарите. Като цяло, знаеш. Значи смятай, какво е его, като... че да откажеш от сърдето. Да, Лора беше даже на първо място, според мен, по нужда за цигара. Така. Виж тук какво съм записал. Дето мина, можеш да си кое. Владия партия с Кънчо би го взел в Кемпа 1. Където като сложиш Елиаса, тук вече може да има някакъв подвоен алианс, а Влади може да е с Елиаса и затова Елиаса да си мисли, че има тази власт да каже кой да бъде номиниран следващия път. Просто все още да не е влезнало като сторилайн. Така, еми, това е. Мимо Гарсия си купил чорапи с трева, това няма какво го коментирам. Между другото, алианса, аз пак ще си кажа алианса, Еляса и Кънчо ще се окаже много стабилен и тегъв. Ще видим. Какъв?
стегав, за, друг, тегав за другите, стабилен за тях си. Там, там има някаква приятелска заготовка отзаде, отдалеч. Чуй, какво ще кажа? Да. Мога да кажа само, че ще е много интересно. Че ще е много интересно, е така ще завършим. Пристига е много интересно. Интересно. И гледайте, шоуто много ще се разгръща, да. И ще е много интересно. Господ, ще викнеш за финал, че да не може да издаваш. Да, да, тогава вече му викаме тогава. Айде, okay. Subscribe, like, follow. Айде, чао, чао.